в 5.55. Първи в ефира ви казваме добро утро. Денят започва с нас. Румен Йовчев, Владимир Ковачев, Иво Бързаков и с мен Христина Христова. Благодаря ви, че днес се събуждате в нашата компания. Тук сме до 9. Заедно с редактора Габриела Гаврилова и днес сме ви приготвили по-важното и любопитното по света и у нас в следващите 3 часа. Така че ще се радваме, ако останете с нас. Ще говорим за ваксини и вакциниране. Няма как, особено сега в тази ситуация с напредването на кампанията и при все още остър недостиг на ваксини за всички желаещи. Ще говорим и за политика и малко футбол с една футболна легенда, която се впуска в битката за парламента, Петър Жеков. Какво още ще видите след малко. Сега акцентите в новините днес с Румен. Добро утро, Хриси, и добро утро на нашите зрители. Ще се опитам и аз да бъда малко по-различен, освен че Ниагарския водопад за първи път светна в цветовете на българското знаме. Продължават вторичните трусове в Гърция, след като там имаше силно земетресение 6,3 по Рихтер. И днес от гражданска защита призовават гражданите да не се връщат по домовете си. Подробно се след малко в новините. Очакват се вторични силни трусове, между другото. А трусът беше усетен и в България, най-вече по високите части. Да. Знам, че се вълнувате и от ситуацията с коронавируса. Няма как, тя е част от ежедневието ни вече. 1154 са новите случаи, но при направени над 6000 теста, което прави около 19%, което никак не е малко. Вчера на съвещание при премиера, нещо, което ще видим и след малко в обзора на темите по света у нас, беше отчетено, че за сега няма недостиг на легла в болниците в страната, въпреки сериозната ситуация. Само, че се оказа през деня, че болницата в Бургас спира плановите операции, именно за да разкрие нови места за COVID пациенти при този недостиг и на медици, които да се грижат за повечето заболели с COVID-19, така че малко по-късно ще отидем и в Бургас, за да разберем до кога плановите операции там се отлагат и всъщност това ще спаси ли положението поне за момент. Какво е спорта, Иво? Ами трусове имаше и в Стара Загора, въпреки че те са свързани с героя Стара Загора и с това, че Димитър Димитров Херо подаде оставка след загубата от Левски. Да, може да се каже, че трусът дойде от Найджел Робърта след този хетрик, който вкара. Недоволна си, но няма проблеми за феновете на Левски, това пък е щастие. Надявам се, че земетресението в Гърция не е повлияло на този труд. Може и да е повлияло. Нека да има глътка радости за сините фенове. Мисля, че го заслужават поне мъничко в тази сложна за тях ситуация. Ами да. Пък ние сме ни добри хора, старозагорци, и доставаме радост. На всички. Все пак и Петър Жеков, дълги години е играл в Стара Загора. Да. Но не е това акцента реално в спортните новини. Акцента ще бъде това, че Валентин Антов направи дебют в серия А и то като титуляр за Болония. Да, нямаше късмет обаче неговия тим и загуби сблъсъка срещу Калери, но върху това ще наблегнем в спортната емисия. Добре, а какво ще бъде времето днес, Влади? С температури около нулата тази сутрин и с сутрешни мъгли по поречието на Дунав и в Североизточна България, но след обед отново ще бъде предимно слънчево. А затоплянето от вчера ще продължи. Очакват ни температури до 22 градуса на места. Малко по-късно с теб ще направим един по-подробен обзор на това какво ни очаква като температури в днешния ден. След малко са първите новини по света у нас с Румен. Той ви обеща да ви покаже Ниагарския водопад, който светна с цветовете на българския трибагреник. А ние пък в предаването малко по-късно ще говорим и с посланика ни в Канада за тази идея. Кога и как беше организирана и за всичко, което така донесе като настроение това. А също така ще ви покажем как в Турция пък отбелязаха националния ни празник в Анкара, в столицата Анкара, където също изгря българския трибагреник. Къде? След малко. Сега останете с новините в 6. Денят започва в четвъртък. За първи път Ниагарският водопад ще изгрее в цветовете на българското знаме. Наживо българският посланник в Канада Светлана Стойчева. Очаквания и нагласи каква ще бъде предизборната кампания. Политолозите професор Антоний Тодоров и доцент Стойчо Стойчев. Ново COVID отделение в Благоевград. Каква е ситуацията в областта? Защо бургаската болница спря плановите операции? Какво пише в учебниците по история на Република Северна Македония? Разказваме във филма «Историята от двете страни».
Да погледнем към нашата Facebook страница ви предлагам сега, защото днес ви питаме на традиционната ни дневна анкета. Изненадаха ли ви кандидатите на партиите за парламентарните избори? Може да гласувате с да и не. Малко по-късно отново, разбира се, ще погледнем и как върви гласуването до момента. Повод да зададем този въпрос е факта, че може би за първи път на тези избори виждаме толкова популярни личности в кандидат-депутатските листи. Говорим за артисти, певци, манекенки, бивши футболисти, футболни легенди. Казах ви вече в началото на нашето предаване, че Петър Жеков, легенда на БРО и ЦСКА, ще бъде тук наш гост. За мотивацията му да се пусне в тази битка ще говорим с него малко по-късно. А сега и към другите сюжети, които вчера направиха впечатление, нещо, което се очакваше наистина с голямо нетърпение. Една инициатива в Ниагарския водопад. Ето кадрите, които впечатлиха вчера всички, които присъстваха там на живо и всички, които следиха в социалните мрежи това, което се случи. Бяло, зелено, червено. Така беше оцветен Ниагарския водопад по повод 3 март, 143 години. Отбелязахме вчера, знаете, от освобождението на България от Османско иго и по този начин посолството ни в Канада реши да отбележи и празника. Малко по-късно ще разговаряме и с посланника ни в Канада. Как възникна тази идея, как беше реализирана и как изобщо помогна и на хората, и на българската общност там да празнуват по този начин малко по-късно в предаването. Но ви казах и, че ще ви видите сега и нещо, което също не се случва често, а именно 3 март, как беше отбелязан в столицата на Турция, Анкара. Ето, мога да ви покажа и сега. Това е една от големите и най-високи кули в центъра на Анкара. Отново отцветена в трибагреника. Бяло, зелено, червено. С националния празник на страната. 125-метровата кула беше, както виждате, изписани с поздравителния адрес по случай празника. А наистина осветлиния надпис предизвика и голям интерес и положителни реакции сред жителите и гостите на Анкара. Имаше и поздрав, който на нас ни беше изпратен на нашата Facebook страница, но този поздрав по случай националния ни празник ще видим малко по-късно в обзора, който ще направим на социалните мрежи. Защото наистина с много настроение и с много чувство ни беше изпратено едно музикално изпълнение. Сега обаче към останалите сюжети, отново с отзвук от празника вчера. Кресненското разложкото въстание от 1878-1879 година е първата решителна стъпка към обединението на всички българи, които след несправедливия Берлински конгрес остават извън пределите на княжество България. Един от организаторите и ръководителите на бунта, потушен с особена жестокост, е митрополит Натанаил Охридски. Името му се свързва с организацията и подготовката на въстанието, закупуването на оръжие и изпращането на пари от комитетите Единство. Музей в Благоевград е запазен неговия личен награден кръст. Вижте. В експозицията, представяща руско-турската война и Сан-Стефанския договор, са подредени снимката на митрополит Натанаил Охридски и неговия личен награден кръст. Той е бил подарен от него на неговия брат Атанас. Съхранявал се дълги години в семейството на Атанас Бойкикев, тъй като митрополит Натанаил Охридски е неговото духовно име, а светското му е Стойчо Бойкикев. И е роден в село Кучевище Скопско през далечната 1820 година. Така че в семейството на неговия брат се е съхранявал този кръст, подарен от Натанаил, а негова внучка го подарява в музея в Благоевград. Наградният кръст присъства в постоянната експозиция на музея още от нейното учредяване през 1986 година. Митрополит Натанаил Охридски е свързан и с изпращането на петиции до руското главно командване, с които останалите под османска власт българи в Македония и Охридско настояват да се спазят клаузите на Сан-Стефанския договор.
В постоянната експозиция имаме фотодокументални копия на тези списъци с записани хора, имената им от различни общини в Македония. Оригиналите се съхраняват в Централния държавен архив в София и в фондовете на Български исторически архив на Народната библиотека, но нашите колеги-предшественици, които са изградили експозицията тук, са направили техни копия и могат да се видят като част от нашето експозиционно представене. Един любопитен и малко известен факт за митрополит Натанаил Охридски е, че той се свързва и с солунските атентати от 1903 година. Негов племенник е Петър Манджуков, един от атентаторите, а домът на митрополит Натанаил в Пловдив е бил превърнат в склад, в който са се съхранявали динамитите на гимиджиите. И още сюжети от по света и у нас. Новините, които в развитие следим и днес. Повишаването на заболеваемостта у нас се дължи на британския вариант на вируса COVID-19, но няма натиск върху лечебните заведения, в които има достатъчно свободни легла. Това беше докладвано на работно съвещание при министър-председателя Бойко Борисов вчера, в което участваха здравния министър и представители на оперативния щаб. Доставка на ваксини се очаква най-рано в началото на следващата седмица. Има ли достатъчно свободни места и достатъчно ваксини? Днес също ще говорим за това в студиото. Ще погледнем и каква е ситуацията в Бургас. Там в болницата отложиха плановите операции. Това обаче след малко. Сега вижте обобщението от вчера. За последните две седмици заболеваемостта у нас нарасна до 287 на 100 000 души. Нуждаещите се от болнично лечение са над 5 000. Здравните власти обаче не отчитат натиск върху здравната система, тъй като в момента се разкриват допълнителни болнични легла. Според премиера Бойко Борисов, страни с строги мерки имат същата заболеваемост като нас. На практика в България в момента работи всичко, с изключение на нощните заведения, за които сме казали от 1 април. Новия щам, британски, за който казва професора, се разпространява много по-бързо. И да не бяхме ги отворили, пак така щеше да се разпространява, защото българите в голямата си част дори не спазват дистанцията, събират се и рези доста такива нарушения показва. Според здравния министър ситуацията е под контрол. Очакваме нови дози ваксина най-рано в България на 8 или 9 март, с което ще задоволим потребностите на българските граждани и ще увеличим хода на вакцинацията в страната. България е изпратила за анализ 600 проби в Германия, за да очертая по-ясна картина на разпространението на новия британски вариант. Моя призив е към българските граждани. Знам колко всички са уморени от мерките и от ограниченията, но следващите 2-3 седмици да проявят разбиране, устойчивост, да се пазят, да спазват мерките за самите тях и за тяхните близки, за да може вълната, която ще преживеем, да е максимално под контрол, максимално ниска. Българският лекарски съюз настоява 50% от пристигащите ваксини да бъдат предоставени на личните лекари, за да се обхванат уязвими пациенти и възрастни хора. И отново към вчерашния празник. Всяка година всъщност се спомняме за героите. За мъжете, които са се включили във войната, без да знаят дали ще се върнат живи. За нежната сила във войната обаче се говори малко. Как жените са участвали в освобождението на България, разказват потомците на оцелели опълченци. Яничари! Тишината на войната е страшна за тези, които чакат, защото не знаят какво идва след нея. Баба ми се е била фрекла и е била бъдеща му невеста. Войната променя и гласа, и слуха, и съзнанието. Променя ги веднага. За по-нататък оставя само щастието, ако има по-нататък. Дядо ми е бил тогава 25 годишен и нямало никакво съмнение, че той трябва да отиде да помага за освобождението на България. Дядо Никола взема торбата, пушката и тръгва тук из планината. Двама от хилядите българи оставили личното си щастие, за да гонят общото. Две от хилядите българки, на които се наложило да превърнат душите си в мъжки. В това време те са чувствали и са разбрали, че трябва да израснат така внезапно, за да могат да успеят техните мъже на върха. Може би подобна стая учила и баба ми.
Априловската гимназия от училище става болница. И бабата на Николай идва тук всеки ден. Тя е носила с бухча хлябови тук в лазарета за ранените войници. Жените тук помагат на всички ранени, без да питат на коя страна са. Дори е споменала, че тук са се ликували и ранени турци, т.е. благородството е надделяло. Малко по-високо от куршумите е хълма, до който е вървяла и бабата на Колю. Единственото място, от което е наблюдавала войната с надеждата да спре. Тук са идвали жените, старците, младежите. Но жените не гледат и не чакат на готово. Те влизат там, където куршумите валят, за да носят на опълченците вода в най-жадното време и храна в най-гладното. Изпращали са и най-скъпото, което имат. Деца, момчета, под дъжд от куршуми са носили вода. Въпреки това, за жените във войната се говори твърде малко. Той герой от войната, тя е герой от тила. Самата тя не се е чувствала герой. Може би, защото след войната, тишината се оказва на тяхна страна. И искат всичко преживяно да е в миналото. Всичко страшно да е забравено. Да има само по-нататък. И още за празника. От социалните мрежи вчера наистина публикувахте много и все красиви снимки и клипове за начина, по който беше отбелязан в различни градове на страната. Показваме ви това, което публикува Зорница Василева. Сюжетът е от Варна. С едно такова шествие беше отбелязан националния празник 3 март вчера във Варна. И нещо, което пък се случи в Русе. Сега ще ви покажем. Много русенци понесоха венци и цветя. Елица Калуянова публикува ето тази снимка. Поклон пред героите, отдали живота си за свободата на България. И към нещо, което ви обещах преди малко, нещо, което ни изпрати зрителката ни Антонета Ковачева, като поздрав към нашия екип, свързан с 3 март, но ние пък поздравяваме вас с това изпълнение на квартет Ноте, Къде си вярна ти, любов народна, в Пловдив. Чуйте. Благодарим за това изпълнение. Продължавайте да ни изпращате вашите клипове, снимки, сигнали. Благодарим за това доверие, което ни гласувате. А сега още малко от социалните мрежи, по-скоро обаче сюжети в спорта, нали Ива? Да, точно така. Ще имаме малко преживявания в социалните мрежи. Ако колегите са готови, нека започнем с тези линкове, които сме подготвили. Първо, Найджел Робърта. Това са снимки след вчерашния матч, в които Найджел Робърта вкара 3 гола в този двубой. Взе и топката, както виждате. Хетрик, ако не се лъжа, първи за него с екипа на Левски. И то във вратата на Берое, срещу един от силните отбори в първенството. Разбира се, това в турнира за Купата на България, където Левски успява да отстрани Берое, и то след обрат. Да погледнем към следващата снимка, която сме подготвили. Отново от съблекалнята на Левски. Да, добре, тогава ще продължим към това, което се случи в Италия. Нещо много интересно, свързано с Валю Антов. Той направи дебют за италианския Болония и то като титуляр в шампионата, но
Преди да го сторим, ще се отправим към една тренировка на Григор Димитров. Тя не е от вчера. Точно преди 3 март. На практика на 2 март вечерта я беше направил Григор Димитров и показа, че изцеди своята фанелка. Кръв и пот, както се казва, трябва да дадеш... Е, само случая. Да, разбира се. Да се радваме, че няма кръв в случая. В тениса малко по-трудно, отколкото в контактните спортове. Но Григор Димитров в прекрасна форма, както видяхте, с страхотно изчистена преса. Григор Димитров, може би от този втори клип ще видите по-добре в какво физическо състояние се намира Григор Димитров. Перфектна форма, перфектна кондиция. Но трябва да отбележим, че и неговия кръст, неговия гръб е малко по-добре след тази контузия, която получи на Australian Open. Тогава той имаше проблеми, заради което, спомня си, Хриси отпадна от турнира. И то преди да стигне до заключителната част, преди да стигне до полуфинал, евентуално с Новак Джокович, който реално щеше да се реализира срещу Новак Джокович, тъй като той успя да си елиминира своя съперник. Но Аслан Карацев се възползва от тази контузия на Григор и успя да спечели онзи матч. Така или иначе, за съжаление, той не показа твърде голямо постоянство в изявите си. Надяваме се, че тази година, 2021, ще бъде доста по-добра за него, след като миналата той дори прекара коронавируса. Трябваше да се възстанови от това заболяване. Стискаме палци, че така както започна годината, така и ще продължи. Ами новата любов му донесе позитивни резултати на тенис корта. Да се надяваме, че те ще продължат и той ще се завърне в топ-5. На световната ранглиста. Знаете, че малко точки го делят от топ 14. В момента Григор Димитров се намира на 17-та позиция в световната ранглиста, след като успя да стигне до четвърт финалите на Australian Open и да генерира доста точки. Ето го, Валентин Антов с фанелката на Болония, титуляр срещу Калери. Неговият отбор обаче загуби. Все пак обаче отзивите за него са добри. Не можах да прочета в газета Дело Спорт в днешния си брой какво са написали за Валю Антов, но повечето хора в Италия и по-скоро феновете на Болония се обединяват, че около мнението, че на практика позитивното за Болония в този матч е било представянето на Валю Антов. Да, той получи един жълт картон, който поне според мен малко по-късно ще видим е незаслужен в тази ситуация, тъй като игра с топката при този шпагат, който направи. Има още една снимка на Валю Антов, тя от социалната мрежа Instagram, точно преди двубоя. Между другото и много български фенове, вероятно на ЦСКА, са написали така послания към Валю Антов преди матча. Да, пожелаха му успех. Това направи впечатление, въпреки че останаха и доста недоволни от неговия трансфер. Естествено, все пак не искаха да губят такъв играч. Но направи впечатление, че много фенове на ЦСКА му пожелаха успех в социалната мрежа. Да отбележим само, че Валю Антов е там под наем. Той може да бъде закупен срещу доста сериозна сума от италианския Болония, но трябва да се радваме за него и то заради факта, че той е така национална България, може да бъде дълги години национална България, така че да се надяваме, че той ще се реализира. Ето отиде, съвсем скоро отиде в Италия, успя да направи дебют и то Синиша Михайлович е доволен от неговото представяне, но малко по-късно още в спортните новини. Добре, благодаря ти, Иво. Да, малко по-късно ще коментираме още сюжети от спорта. А сега обещаната и прогноза за времето, за да видим в днешния ден как ще протичат температурите. Започна е малко по-хладно, нормално да. Всъщност. Обичайно. Но после ще бъде по-топло, нали, Влади? Да, значи, като за начало в близките часове температури е около нулата. Започваме с утрешни мъгли на места по поречието на Дунав, също в Североизточна България. По-късно, естествено, значително ще се затоплят температурите. Ето виждаме на много места стига 20 градуса. В София около 19, малко по-студено ще остане по-хладно по-скоро по Черноморието, между 10 и 15 градуса. Северозападния вятър обаче, който ще навлезе нощта срещу събота, ще понижи драстично температурите и те вече ще са в неделя особено под обичайните за сезона. Сега виждаме и температурите в планините. Пак обичайни, малко по-високи също с обичайните. По принцип днес е най-добрия ден в близките, за да отидете на планина. Въпреки, че трябва да си има предвид, че остава висока опасността от лавини
в извън обработените ски писти в курортите. Но за сега поне снега, дъждовете и бурни вятъри се отлагат. Виждаме слънчево време, сравнително топло, така че наистина е подходящо за туризъм. Абсолютно да. И изобщо за разходки можем да кажем, като видяхме карта на България, така както ще изглежда днес като температури. За разходки и за туризъм днес е деня. Хора, същественото застудяване ще бъде и през двата почивни дни, така че няма да бъде подходящо за тези дейности. Ето, както виждаме, в събота ще има и валежи. Както вече казах, заради северозападния вятър на места в североизточна България, те ще преминават в сняг отново за пореден път. Вече в понеделник предстои ново затопляне и температурите отново ще се повишат за пореден път. За пореден път ще бъдат над обичайните през следващите дни. Това вече го гледаме седмица за седмица. Ту топло, ту студено. Извиняваме се на всички предварително. Това е положението. Времето става все по-непредсказуемо. Ами, женски месец. Нали, с това се шегуваме от самото начало. Именно, особено в дните между 1 и 8 март. Абсолютно нормално времето да е много променливо. Не знам дали знаеш, Влади, но традицията повелява всяка дама да си избере ден от 1 до 8 март. И каквото е времето в този ден, такова ще бъде настроението и през цялата година. Разбрах, твоето настроение какво се определи? Аз съм си избрала 8 март. Ще видим какво ще бъде. Да, стискате палци да е хубаво времето на 8 март, за да съм добро настроение. Ще говорим специално. Да, поръчано е вече. Поръчано. Добре, благодаря ти, естествено, малко по-късно отново към прогноза за времето, за да си направите плановете на онези от вас, които ви предстои излизане. Бъдете внимателни, на места все още е и мъгливо, така че съобразявайте с пътната обстановка. Вижте с какво продължаваме сега. Малко по-късно отново ще погледнем към социалните мрежи. Останете с нас. Здравейте отново, уважаеми зрители. Днес ви питаме, тъй като една от основните ни теми в предаването са предстоящите парламентарни избори. Разбира се, знаете, от утре започва и кампанията. Та питаме ви на нашата фейсбук страница да ни започва БНТ. Изненадаха ли ви кандидатите на партиите за парламентарните избори? Виждаме вече, че има и коментари. Да, изненадани има, особено от някои листи. Младен Маринов пише, да, най-вече ВМРО с листи за парламентарните избори. Тоти Огенов го подкрепя с това. Малко по-късно обаче тук ще бъде кандидата за депутат от листата на Воля на ФСБ Петър Жеков. Да, за този Петър Жеков говоря. С интерес на истината могат да си сформират един отбор на ветераните, като дойде време за това. Да, Димитър Пенев също е кандидат за депутата. Точно само ветерани. Да, така че... Емил Велев също. Точно така. Можем Любо да Корадов, Локомотив Пловдив. Щом сте тръгнали тогава, ясно ли, да се с футболните... Да бъдем коректни, да кажем, които знаем поне, защото може би... Не, имаше още... И сега ми изкочих от главата, но имаше още доста. Как ги четах, ми направи впечатление. Наистина прави впечатление, че тази година на тези избори доста популярни личности. Футболна инвазия. Футболна инвазия, артисти, певци, манекенки, какви ли непопулярни личности видяхме в листите за кандидати. Ами най-успешната мис България, Евгения Кълканджиева. Ето, хората от това се интересуват. Да, за това го казваме отново. Ще имаме повод да го коментираме малко по-късно и в студиото с социолози и политолози. Сега обаче ви предлагам към злободневните сюжети, които, за съжаление, продължаваме да срещаме. Елеонора Сиракова показва ето това в Пловдив. Къде са еколозите, пита тя, как ще възкръсне нашата природа при това масово замърсяване? И снимките, които всъщност показват и онова, което тя, за което тя е толкова гневна. Не знаем, поне аз не виждам около това пространство да има някакъв контейнер, кожа за боклуки и прочие, да някой си го превърна в сметище. Между другото, тези храсти, като ги гледам, и приличат на храстите в Южния парк, където има най-различни атрибути в тези храсти, които ако децата видят, как ще бъдат озадачени техните родители, как да им обяснят какво е това. Включително чанти, лични карти. Не е само такива. Това са видяхме храни, бурканчета, ето виждате сега. Туршия. Кое производство е въпроса? Кое не знам. Производство позициониране, по-добре да сме го замазали. Не знаем, но... Това е някакво пространство зад блокове, зад някакви кооперации, които да, за съжаление...
Добре, да преминем и към следващия сюжет. Нещо, което след като вече имаше няколко инцидента с паднала мазилка, едва така се размина и без сериозно да навреди на имущество и на хора. Това се случва в Добрич, Невяна Маринова. Може ли някой да ми каже това некадърно изпълнение или, както твърдят майсторите от студ влага, която не виждам по стените ноември, е правена шпакловка и боядисване. Става дума за жилищен блок, доколкото успяваме да разберем. За съжаление, не е първият случай, който показваме. Виждали сме отлепена наистина цяла фасада, буквално на съвсем скоро ремонтиран блок. Ами не можем да отговорим на въпроса на зрителката. Със сигурност трябва да според мен е използвано прекалено малко количество за замазката и затова и скарата се вижда, която е мрежата. Скара, мрежа, както искате го наречете. Затова се вижда и затова ще падне съвсем скоро. Да. Ами малко ни напомня на дните след Коледа следващата снимка, въпреки че Коледа отдавна отмина. Някои хора по-дълго си държат елхите. Аз, между другото, моето също преди седмица я премахнах и изчаках да мине китайската нова година. Аха. Явно имам и други, има и други като мене. Хората искаха да видят дали ще има още едно затваряне, дали има смисъл, ако е до ноември, дали да махат елхат или да използват и тази година. Нямаше. Добре сте се съхранили обаче, локдаун, тези виждаме. Море, локдаун, Коледа. Сега, ние се шегуваме, не знам обаче наистина това дали не са някакви окастрени клони. По-скоро окастрени клони да, са. Да, не се вижда не точно. Не се ухи това. Някакси... Ангел Каспаров публикува тази снимка. Не справят някаква чистка на иголисни клони в квартала. Сещам се, че по това по нова година имаше кампания за животните от зоопарка. Ако някой ме опознати, пише той, може би може тези клони да влязат в употреба. Това за София ли става дума? Трудно ми е да ти кажа, защото и аз не можах да разбера публикацията откъде е. Но ето това е от София със сигурност. Борислав Йорданов в групата Забелязано в София до Българската академия на науките БАН. Поне е тагнат БАН. Точно там е, да. Поне е тагнат БАН, да. Отново. Една от сградите. Мисля, че е задната част на една от сградите, но... Има едно определение на всичко това. Ниска култура. Просто ние ниска култура. Ние до толкова свикнахме с тези кадри вече, че понякога се появят и наистина толкова пъти е изговорено, че не мога да повярвам, че е допуснато такова сметище да се образува. Не, много добре го каза, Иво. Ниска култура. Всъщност хората не си дават сметка, че така цапат душата си, не само околната среда. В групата Гео Милев доста активни са там, между другото, потребителите. Може би забелязват, че ги следим. Една публикация на по-скоро сигнал на само Мария Минчева, мисля, че беше. Да, точно така. Снимката е на Кърлеш. Вероятно, заради топлото и влажно време, все повече ще имаме удоволствието да се срещаме с тях. Разбира се, веднага я съветват, че тя трябва да подаде сигнал в общината. В публикацията става ясно, че след като си е платила данъците, платила е и за кучето, което разхожда, има правото да търси сметка защо не се пръска за Кърлежи. Оттам съответно и казва, че има време и тепърва ще се пръска в тревните площи. Но действително затоплянето плюс влагата са предпоставки за появата на Кърлежи, така че внимавайте, особено тези, които ходят в паркове с кучета. Предвид хубавото време, доста деца си играят там, така че и те да внимават. Да. В смисъл, родителите им да внимават. Децата ясно, че няма да внимават. Отново публикации в Гео Милев. Излишно е да коментирам. Тук има дупки, които са запълнени с някакви кашонери. Така разглеждах. Доста... Инсталация от всякъде. Струва ми се, че това е платно. Доста. Какво? Платно? Платно, такова рекламно. Като от рекламно платно, което има на... Като банер. Банер. Сигнала е на Бянка Димитрова Георгиева. Така отново с доста агресивни коментари към нея. Какво правите в тревните площи и така нататък. Но един коментар ми направи впечатление. Явно тук има проблем от години, защото според един от потребителите, който е видял тази публикация, е написал, че там от години има някакъв проблем, има някакво пропадане. Но така иначе трябва да внимават хората. Не става ясно обаче. Всъщност тя е написала до руските панели, каквото и да означава това в квартал.
Гео Милев. Да, всъщност, какво прави в тревните площи, за това може би бяха и тези коментари, които аз също прочетох, че в крайна сметка, да, тя предупреждава хората да внимават, обаче пък да няма защо да са там изобщо. Но при всички положения деца, както си говорихме, може да минат, да играят. Тези точно това исках ти кажа, ти като майка знаеш, че едно дете няма как да го спреш, когато тръгне да се играе. Ами те и тревните площи не приличаха много на тревни площи. Да. Едно предупреждение сега. Много набързо към няма как да прескоча групата Забелязано в Пловдив. Внимание, зла жена в колата. От тук, между другото, тази публикация предизвикала доста голям интерес. Много жени питат откъде могат да си закупат. Една колежка кара, между другото, микро. Да, и аз се сетих за нея. Така ли, защо се сетихте за нея? Аз само не мога да разбера. Както тя е добра жена. Народа, на зло куче, за опрът, на зла жена, прав и път. Така че... Да, просто като видите този автомобил, много добра идея. Аз също ще си я взаимствам, ако си намеря подобно нещо. Да не ме притесняват, да си ме подминават, ако иска, да ме оставят неспокойствие, да си паркирам. Какви са тези нерви по пътищата? Аз не мога да разбера. През Миро се публикува. Знаеш ли кои са най-злите жени? Не, но ти ще ми кажеш. Ниските жени. Ниските? Ниските. Защо? Защото са по-близко до ада. Аз това се разграничавам от това твърдение. Предлагам ви да видим към нередностите във Видин, защото този спор няма как да го разрешите скоро. Нередности на Видин, да видим какъв сигнал имаме тук. Ами това става дума отново за тези жици, които правят впечатление и кабели, които правят впечатление в градската среда от, знаем, онзи трагичен инцидент, при който загина 16-годишния Людмил. Да, и продължават много хора да качват такива снимки в социалните мрежи. Не е отминало това, така, тази болка на хората и явно ще продължат, защото има много такива оголени стълбове, елтабла. Аз си направих труда да проверя колко от електрическите стълбове по Ботевградско имат по Ботевградско шосе. Имат капаци. Така на 10 стълба 6 са без. На 10 стълба 6 са без. Една добра статистика. Така в повече от 50%. Заключителната част на Ботевградско, където има осветление, разбира се. Малко по-насам е по-добре. Сега, като го казваме в ефир, надявам се, че от общината ще обърнат внимание, защото наистина е хубаво... Има и едно много интересно нещо наскоро е изникнало там. Една табелка, винетка. Тя е точно преди стария мост, който идва от Казичане. Стария мост, който свързва Тракия с Ботевградско шосе и с магистрала Хемус. Там е изникнала една табелка, винетка, което означава, че до този магазин, който следва, и една бензиностанция, трябва да имаш винетка. Много интересно за обяснение. Добре, с този сигнал също може би ще трябва да се занимавам, защото наистина някой може да бъде глобен, като нищо, след като има знака, може по другата веднага да спре и човека да си бъде глобен. Това какво е? Това е много ужасяващо видео от Аржентина. На пръв поглед може да ви се стори, че това е торнадо. Нали? И човек ще си каже, защо тия пък хора отиват към това торнадо. Всъщност реалността е, ако виждате отстрани, има като шли още торнадота. Фактически тия хора се прибират в къщи, а това, което отдалеч изглежда като торнадо, всъщност са комари. Комари? Комари, милиони комари, които се издигат на разстояние над 500 метра в въздуха и сформират, нали, това въртеливо движение. И ужасяваща работа, нали? По принцип това, което властите са посъветвали хората, нали, тъй като това заради влагата и заради високите температури се случва понякога, са ги посъветвали просто да ги изчакат тези комари просто да умрат. Защото интересното е, че... Може да сложат от тези скоро лепкавите. И у нас. От тези скоро лепкавите. И у нас. Ами да, не, те живеят по две седмици, комарите. А, две седмици се оказал, да се минава оттам. Да. Еми, две седмици са ги посъветвали. Затварите си прозорците. Две седмици като царе живеят. На спокойствие от хора. Не, много е ужасна тази картина. Не. Надяваме се, че в България това е абсолютно невъзможно. Не. В България поне до момента, въпреки че кой знае. Може би, защото не сте живели покрай Дунава и не сте чували. Да правят тази зла жена, която беше преди малко, тя ще ги оправи. Да, злата жена. Добре. Имаме ли време сега за още нещо, да? Да, сега това е още един от поредицата облаци. Аз обичам облаци, да, както вече става ясно. И отново става дума за лещовини облаци, специално този вид. Ундулатус асператус, асперат се нарича на български, фактически дяволския облак, както го наричат. Интересното за тези облаци е, че те никога не се движат.
независимо колко силен е вятъра, независимо какво се случва. Фактически това е защото те са пълни с... Те са винаги дъждовни облаци и кондензацията, която се получава при изпаряването на въздуха, който рязко отива надолу, фактически сформира тази масивна маса от облаци. Много са красиви, нали? Според мен не са толкова драматични. Все едно са нарисувани или най-малкото има някакъв ефект, но наистина за пореден път може да кажем, че това е така. Те, за това малките деца си мислят, че захарния памук идва от облаците. Да, точно такова прилича наистина. Ние за Валио Антов малко по-рано си говорихме, така че само да видим, че тук феновете на ЦСКА са му пожелали успех. И че спазва противоепидемичните мерки. В Италия ги има. Едно клипче, което не видяхме малко по-рано. Нека чуем какво пее Найджел Робърта. Не е в първата част от клипчето, разбира се, но ето сега може да чуем. Така, понеже вкара хетрик вчера, чухме горе-долу какво пее тази публикация преди две или три седмици. Нека чувам сега какво предлагаме. Така, малко трябва да бъде превъзпитан по нашите обичаи, Найджел Робърта. С този рап няма да се получи. Става дума за едно клипче от YouTube, което сме подготвили. Колеги, ако може да го пуснем него. Това не е клипчето със сигурност. Добре, окей. Тогава ще има... Да си кажем. Окей. Да си кажем, трябва да има по-сериозни разговори с Валери Божинов, който така е любител на балканската музика. Не само с него. Златан Ибрахимович също е любител на балканската музика. Нека го чуем. Това е старо клипче. Така. Да го пуснем, да го пуснем накрая, колеги. Накрая. Това го знаем. Доста популярно. Според мен Найджел Робърта трябва да взима уроци от Валери Божинов, ако иска да бъде по-популярен в социалните мрежи, тъй като това му липсва. Явно е взел уроци от него как се вкарва хетрик, пък в социалните мрежи трябва да се активизира. Не, че нещо, но Робърта беше по-добър в изпълнението си. Нищо лично, но... Окей, имаше между другото един, не знам дали си спомнят, имаше един холандски футболист, вече нидерландски, който се казва Мичел Бургзорг. Не знам дали някой от вас си го спомня. Вкара си автогол на стадион Георгия Спарухов, Левски и Лудогорец играха. 2013 година. И той беше рапър. Той беше рапър. Значи е бил и талантлив на Чешлогоре. Не си спомням, честно казано. Добре. Денят започва в четвъртък. За първи път Ниагарският водопад ще изгрее в цветовете на българското знаме. Наживо българският посланник в Канада Светлана Стойчева. Очаквания и нагласи каква ще бъде предизборната кампания. Политолозите професор Антоний Тодоров и доцент Стойчо Стойчев. Ново COVID отделение в Благоевград. Каква е ситуацията в областта? Защо бургаската болница спря плановите операции? Какво пише в учебниците по история на Република Северна Македония? Разказваме във филма «Историята от двете страни». Разбрахте, продължаваме с още информация за нещо, за което обаче стана дума и в предаването по-рано. Вчера на националния празник по случай освобождението на страната ни от османско владичество, едно от чудесата на света, Ниагарския водопад, светне в бяло, зелено, червено. Цветовете на Трибагреника огряха природното чудо по инициатива на Генералното консулство на България в Торонто със съдействието на българското посолство в Канада. За това ще говорим и в следващите минути с българския посланик в Канада Светлана Стойчо-Етрополски. Добро утро, здравейте! Добро утро! Как се организира едно такова наистина впечатляващо събитие? Много емоционално бе да се види преди малко преливането на светлините в бяло, зелено и червено на фона на водната стихия на водопада, който, знаете, е своеобразна визитна картичка на Канада. Разпространението на пандемията от COVID наложи през последната година необходимостта от комуникация от нов тип, която да позволява креативно и същевременно безопасно провеждане на наши инициативи тук в Канада. Тази година отбелязваме 55 години от установяването на дипломатически отношения между България и Канада и това бе поводът посолство в Отава и Генералното консулство в Торонто да помислим за различно отбелязване на 3 март, което да бъде иновативно и вълнуващо в тази знакова година. Благодарни сме, че кметът на Ниагара в разговори с Генералния консул откликна много позитивно на предложението ни. Кога го отправихте това предложение? Колко време отне цялата тази организация? Може би месец по-рано,
Бяха проведени разговорите в лична среща на генералния консул с кмета. След това е разменена кореспонденция между мисията ни с кметството. А как реагираха присъстващите онези, които видяха всичко това на живо? Защото мисля, че немалко и наши зрители го проследиха на живо в Фейсбук, но все пак, когато си там на място, вероятно усещането е различно. Имаше, може би, над 200 души. Дори накрая, след приключване на светлинното шоу, се игра и дълго хоро. Животът ни е белязан от много предизвикателства, но пандемията показа, че сме единни, съпричастни и солидарни. И днес беше подобна инициативата, особено на 3 март. Казвам днес, защото това още е 3 март в Канада. Има още 10 минути до полунощ. И именно тази емблематична и паметна дата за България ми се иска да вярвам, че като невидима нишка това събитие допринесе за обединението на българи. Това ли е посланието, което искахте да отправите не само към българската общност в Канада, а и изобщо на българите по света? Това беше като че ли посланието. Заедно сме по-силни. В двустранните отношения много важен е човешкият фактор. Естественият мост за развитие на българо-канадските връзки са именно българите в Канада. Запазването на българските традиции, култури и самосъзнание, това е първостепенно значение не само за нас, дипломатите, които работим в Канада, но и за всички организации на българските общности тук. Така че беше удоволствие да работим заедно с тях и всички днес заедно, макар и с повечето от тях виртуално, да отбележим както националния празник, така и тази важна годишнина. А осветяването на водопада всъщност със световете на Тебагреника беше жест и уважение както към България, така и към българската общност тук. А всъщност, като казваме всичко това, ми давате повода и да ви попитам, повече и по-силно ли, по-различно ли се усеща националния празник, далеч от родината? Смятам, че да. Поне това получавам като отзиви от българите тук в Канада. Например, днес, вместо осветяването на водопада, беше вдигнат българският Тебагреник пред много общини в много канадски градове, където имаме много българи и беше вълнуващо за тези от тях, които можеха да присъстват в Торонто, в Отава, в Ню Уестминстър, което е Британска Колумбия, Ниагара Фолс, Калгари, Китченър. Навсякъде успяхме да издигнем флага и смятам, че това беше много вълнуващо. Предстои също така, след броени минути българско време 7:30, да бъде осветена сградата и на още един архитектурен паметник. Това е кметството в град Ванкувър. Госпожо Стойчева, споменахте вече, че наистина са тежки времената и ние трябва да се съобразяваме с тях, включително и на празници. Но именно в тези тежки времена, по-единна ли е българската общност в Канада? По-помагаща си една на друга като хора, като семейства? Смятам, че, както казах и в началото, COVID-19 в Канада наложи доста рестрикции, доста мерки, наложи ограничаване на контактите между хората, но това беше повод българите да бъдат солидарни и по-обединени. Това е моето мнение. Така че... Да се пазим всички здрави. Благодаря ви много за това включване в деня започва. Да, последно изречение, моля ви. Исках да ви разкажа за 55 годишната и това, което беше знаково в отношенията между Канада и България, но може би това... Оставаме го за следващ разговор. Благодаря ви. Наистина, благодаря за това включване и приятно доизкарване на националния празник, защото сама казахте, все още при вас е 3 март, така че инициативите също продължават. А сега новините в 7. Денят започва в четвъртък. За първи път Ниагарският водопад ще изгрее в цветовете на българското знаме. Наживо българският посланник в Канада Светлана Стойчева. Очаквания и нагласи. Каква ще бъде предизборната кампания? Политолозите професор Антоний Тодоров и доцент Стойчо Стойчев. Ново COVID-отделение в Благоевград. Каква е ситуацията в областта? Защо бургаската болница спря плановите операции? Какво пише в учебниците по история на Република Северна Македония? Разказваме във филма «Историята от двете страни». Добро утро, уважаеми зрители! На унес от вас, които сега се присъединявате към нашата компания.
Отново ви казвам, че с удоволствие четем вашите коментари в днешната ни анкета. Призоваваме ви да гласувате, защото и малко по-късно в предаването имаме подобен разговор. Питаме ви, изненадаха ли ви кандидатите на партиите за парламентарните избори? В контекст на това, че доста известни и популярни личности от спорта и музикалната и артистична сцена влязоха в тази битка. Да видим как върви гласуването до момента, колеги. Знаете вече как да гласувате с да и не. Та, дали хората са изненадани? Нека да видим. Иска да видим резултатите, колеги. Добре, хайде първо тогава към коментарите. Така, резултатите в общи линии 50 на 50, колкото са изненаданите, толкова и не са от този факт, че наистина немалко хора, които нямат нищо общо или не са имали нищо общо с политиката до момента, влизат в битката за влизане в Народното събрание. Хайде сега да видим и към коментарите. Георги Божилов, много нахални хора съществуват по тази българска земя. Много кандидати казват в момента на свършената работа от правителството ни, че това е само в ущърп на българските граждани. По статистически данни има большинство от хора, които ги подкрепят, което е много жалко за разбиранията на българина колко обичат родината си. Казах ви по-рано мнението на Младен Маринов, който смята, че за него поне най-голямата изненада е била в листите на ВМРО. Така че продължавайте да коментирате малко по-късно. Ще погледнем обаче към листите на НФСБ и Воля, тази коалиция, която издигна също някои от знакови лица. Тук ще бъде футболната легенда Петър Жеков. Девети в листата в многомандатен избирателен район в София. Толкова по тази тема за сега. Ще коментираме и с политолози и социолози малко по-късно в предаването. А сега към нещо друго, което следим и в новините по света и у нас. Въвеждането на справедливия принцип при изчисляването на такса смет, според който трябва да плащаме толкова, колкото боклук изхвърляме, той се отлага за пореден път, поне до 2024 година. Това се случи в преходните и заключителните разпоредби на закона за извънредното положение. Формалната причина е отлагането на преброяването на населението. На практика обаче излизат много други проблеми, свързани с управлението на отпадъците в страната. Повече за тях разказва Гергана Гайдарова. Татяна Данчева живее в Троян. С съпруга си обитава реновирана къща от 1925 година, а от няколко години двамата са и собственици на голям магазин. За дома си семейството плаща около 20 лева такса смет на година. За магазина обаче първоначално се оказва, че същата такса е над 2000 лева. От магазина се изхвърля едно обикновено кошче за буклук два пъти в месеца. Съответно от къщата, знаете, почти през 2-3 дни се изхвърля по едно кошче за буклук, макар че ние сме само двама. Ако се увеличат хората, които живеят на едно място, буклука съответно скача двойно или тройно. За магазина си семейството се е възползвало от възможността да поръча контейнер от общината, за който се плаща годишна такса в размер на 600 лева. Такава възможност за бизнеса има в 70% от общините в България. Въпреки това обаче несправедливостите продължават. Транспорта и самия процес по събиране на отпадъците е в така, как се казва, в едни и същи граници, на рамки, и само според отдалечеността би трябвало да се различават. Но не може такса битови на тон, както сме го изчислявали, да се различава с 200 и нагоре лева. От една община в друга? Да. За да се изравнят ставките, трябва такса смет да започне да се изчислява на реално количество изхвърлен боклук. Това, което ще се промени, когато най-после започнем да изчисляваме на количество, е всъщност, че домакинствата и гражданите, които разделят отпадъците в домакинството и изхвърлят много по-малки количества, ще плащат много по-ниска такса. За да се случи това, ние, разбира се, общините имаме още да свършим много работа, да им осигурим достатъчно възможности, за да изхвърлят разделно събрание в домакинствата отпадък и той да се събира разделно и да отива на сепариращите и компостиращите инсталации с достатъчно добро качество. В община Троян обаче тепърва ще заработват такива инсталации, но и тогава се появява проблем.
Имаме тревога, че при заработването на инсталацията ще имаме допълнителни разходи, докато новата фирма, която все още не е регистрирана, фирма между общините Троян и Априлци, заработи, докато се сключат договори за предаване на отделения отпадък и за това е нужно време. Това ще доведе до намаляне на този процес, в който всяка година такса битови отпадъци расте. В близката община Севлиево вече са изградили такива инсталации, включително по Европроект са закупени десетки съдове за биоразградими отпадъци. Организирана е и мащабна разяснителна кампания. Ние, включително и аз, получихме по една кофа, не мога да кажа с каква вместимост, е толкова голяма кофа, пластмасова, с 12 биоразградими турбички. Трябваше да събираме в тях отпадъка и да го изхвърляме на определен период от време в контейнер, някой от тези контейнери, който би трябвало да е някъде в близост до домовете ни. Вместо това обаче контейнерите стоят под ключ на площадката за компостиране. Неофициално от депото за отпадъци, което стопанисва площадката, ни обясниха, че причината е, че хората палят съдовете. И така, и при на практика изградени вече системи за управление на отпадъците, целта да се изхвърля максимално количество боклук разделно не е постигната. Да събираме отпадъка разделно и след това да го слагаме в един и същ камион, просто е безсмислено. Това е една заблуда за гражданите. В момента ние тръгнахме към този подход, избран от Министерство на околната среда и водите и финансиран от оперативна програма Околна среда, при който отпадъка идва тука и по тези ленти отива на една обща лента, където се разделя и оттам вече се предава за вторична преработка. За да може обаче реално да се остойностят разходите за този процес, трябва да знаем колко точно боклуки изхвърляме. И тук решение има. Монтана е първата община в България, която прилага така нареченото умно сметосъбиране. Там камионите и съдовете за смет са оборудвани с датчици, които изчисляват с абсолютна точност колко е количеството боклук в тях. На базата на алгоритми пък се определя коя етажна собственост използва съответния съд за смет. Един от проблемите, които има при определене на такса смет, е всъщност да се направи някакъв тип решение, което може би е политическо, как да се разпределя това нещо по по-справедлив начин и за живущите. Един прост такъв механизъм е, ако етажната собственост, след като имаме добри алгоритми, с които могат да кажат тази етажна собственост изхвърля толкова боклук всеки ден, това се даде на етажната собственост, те могат много добре да разпределят тази сума на реално живущите. Това хем ще е по-справедливо, хем ще намали драстично административната тежест във всяка община. За сега обаче законодателят реши. Отлагаме въвеждането на по-справедливия принцип за след 2 години. И така за пореден път удължаваме времето за решаване на всички тези проблеми. Поставяме темата COVID-19 и в днешното предаване, защото се оказва, че спират плановите операции в Бургас. Причината е липса на екипи, които да обслужват болните от COVID-19. До кога ще важи тази заповед? Ще разберем сега от Юлия Андреева от връзка с обществеността в болницата. Добро утро, госпожо Андреева. Да започнем там. Колко болни с COVID има в болницата сега? Добро утро на вас и на вашите зрители. Ситуацията е много динамична, така че колкото, каквото и да кажа сега, след 1 час ще бъде различно. Към днешна дата болните са 118 души. Леглата ни са 135, а скриват се още допълнителни 25, т.е. имаме около 20 свободни легла в момента и с допълнителните 25 ще станат повече. Но следейки тенденциите, вече имайки опити от предишните така кризисни ситуации в болницата, до кога ще издържите и на този натиск, очевидно на повече заболели с COVID-19? Ситуацията е малко по-различна от месеците ноември и декември, когато натискът наистина беше много голям. Сега в момента не е така. Няма и конкретна тенденция за увеличаване плавно и постепенно всеки ден. Просто нещата са много динамични.
Например, забелязваме, че в събота и неделя болните се увеличават, може би се дължи на това, че нямат връзка с личните лекари или няма друго място, на което да потърсят помощ по телефона или по друг начин. А в делничните дни се намаляват. Има дни, в които приемаме по 10-15 човека, има дни, в които приемаме по 2-3. Така че много трудно можем да прогнозираме какво би се случило, защото наистина ситуацията е динамична. Тогава за колко време ще важи тази заповед за спиране на плановете операции? А тъй като заповедта е издадена от РЗИ и Бургас, те са институции, които ние се подчиняваме, няма как да кажем до кога. До второ нареждане към момента, т.е. докато РЗИ не реши да възстанови със своя заповед плановите операции, те ще бъдат спрени. Само те биха могли да кажат кога. А колко пациенти касае това решение? Колко пациенти трябваше да бъдат оперирани планово, а сега за пореден път тяхната операция се отлага? Нямам точни цифри в момента, тъй като не бях подготвена конкретно за този въпрос, но мога да ви кажа следното. В болницата 90% от пациентите постъпват по спешност. Болницата е областна голяма, тя работи 24 часа в денонощието и работи по повече от 30 специалности. Така се разпределя нашия пациентопоток. 15-20% са планове, 80% са спешни. На ден приемаме приблизително 130-150 души, така че можем да изчислим колко от тях засяга тази заповед. Да, ориентирахме се. Това беше важно, защото все пак, що се отнася до плановете, операциите на няколко пъти бяха отлагани. Да, добавете. Да, не са много, но не са и малко, а пък, нали, когато става дума лично за теб и напълно на конкретния човек, когато е неговата операция, когато е неговото здравно състояние, това е важно. Важно е. Има ли проблем с заболяване от COVID-19 сред медиците в момента? Имате ли достатъчно медицински персонал? Медицински персонал няма достатъчно не само в Бургас, а и в страната, и в Европа. Опитваме се да с наличния персонал да осигуряваме дежурствата. Има медици, които са прекарали COVID, има такива, които в момента го прекарват. По наши изчисления, около 30, между 25 и 30% от персонала вече е преминал през заболяването от началото на пандемията, т.е. от март месец до сега. Но има и такива, които се възстановяват от заболяването, които са в болничен. Има отделения, в които има дежурни, има в момента на разположение само по един лекар. Така че, да, наистина трудно е с персонала и с лекарите, и с медицинските сестри. А вакцинирали ли се персонала на болницата? Около 40% от персонала вече се е вакцинирал или е заявил желание, тъй като и в момента, който заяви желание, се вакцинира. А в болницата извършват ли се вакцинации на граждани по подобие на Софийски болница, зелени коридори? Създадена ли е такава организация или... Да, има такава създадена организация. Има два кабинета, които покриват денонощен режим на работа в медицинския център на болницата. Тъй като ваксините се доставят периодично, ние вакцинираме с предварително обаждане, т.е. хубаво е хората, които са решили да се обадят, за да проверят дали има ваксини точно в точния момент. Иначе в последните дни те се зареждат всеки ден. Това е с цел просто да няма опашки, да няма връщане. За сега, тъй като вакцинирахме с записан точен час предварително, всичко е много спокойно, хората ми даваха много бързо, без да се образуват струпвания и без да се чака дълго време. Да, това е важно отношение, що се отнася до организацията. Още повече за проблемите, които и маркирахме сега с увеличаващия се брой заболели от COVID-19, заради което всъщност и се налага отлагането на плановите операции. Благодаря ви много за това включване в Деня започва. Всъщност темата за COVID-19 и за вакцинирането ще продължим само след минутка. Thank you.
За хода на вакцинирането и за ефективността на ваксините ще говори в следващите минути с председателя на Българското научно дружество по фармация, професор Георги Момеков. Добро утро. Добро утро. Преди малко вече започнахме тук разговора с вас, докато имаше реклами за това дали сме изненадани от опашките, които виждаме създаваната организация, дори денонощно вакциниране, на базата на при това проучванията, че сме скептични за ваксините и за вируса. Как да кажа, аз не разбирам социология и не мога да правя разбор на социологическите проучвания, но си мисля, че дори да сме били скептични в проучванията, това не трябваше да се обявява, просто трябваше да се обяснява на хората да се вакцинират. И колкото и гадно да звучи, противните мнения трябваше да бъдат потискани. А защо трябва да се вакцинираме? Защото това 100 пъти си изговори от всякакви експерти, какъвто аз не съм в тази област тесно. Но това е най-разумният и дори икономически оправдан начин. Вероятно, хората знаят колко е клиничната пътека за COVID, но те не знаят, че всъщност има много колатерални разходи. Лекарствата, някои от тях са безкрайно скъпи, а когато те вакцинират и не се разболееш от COVID, всичко това се спестява. Да, но със сигурност ли вакцинирането спира разпространението на вируса? В този живот нищо не е съвсем сигурно, но ваксините бяха тествани при огромни популации и на този етап, като средства за профилактика, нищо не може да се сравни с тях. Но вярно ли е, че дори вакциниран човек разпространява вируса? Той може да е в него самия, да не се разболее, но да го допредава? Да го кажем категорично, още е рано. Има някои обнадеждаващи данни от проучвания. Сега ще е сложно да обучаваме хората в дебрите на клиничната фармакология. По принцип, ако проучването е с дизайн, който не е специфично направен да търси отговор на този въпрос, данните трябва да се гледат малко по-внимателно, така че имаме някакви данни, че се намалява трансмисията в някои от рамената на проучванията. Но професор Момеков, това не е ли основен въпрос? Защото когато се казва, че това е начинът да се спре разпространението на една вирусна инфекция, предавано по въздушно капков път, тогава основният въпрос не е ли именно това, дали спира наистина разпространението? Израел, много често говорим за това. И други страни последваха така добър план за вакциниране. Какво показва там данните? Спряха ли COVID? Изчезна ли? Първо, вие знаете, че след поставането на ваксината има един период, в който се разгръща имунната реакция, т.е. имунитета, който се развива. Второ, математически хората малко се объркват, може би като слушат колко инжекции на 100 човека са сложени и си мисля, че в момента в Израел са вакцинирани почти всички. Там са сложени огромен брой спрямо популацията ваксини, но понеже трябва 2 дози за всеки човек, реално вакцинираните не са 100%, защото трябва да се получи 2-ра доза. В Израел излезаха няколко, защото клиничното проучване е един експеримент, но той се прави с 20, 30, 40 хиляди души в случая с тези ваксини, доста мащабни проучвания, но в Израел вече имаме милиони хора, които са вакцинирани. Те имат няколко здравноосигурителни, да кажем, каси и една от тях излезе доста рано с обнадеждаващи данни, като сравняват хората вакцинирани с такива, които не са, се намалява и заболеваемостта и осложненията, свързани с това. Като казахте дозите, това е другото, което имам усещането, че много често се сменя като препоръка от самите производители, включително. Ето сега основателят на BioNTech, Угур Шахин, не изключва възможността и за 3-та доза от ваксината. Колко дози? Очухме пък, че тези, които са преболедували COVID-19, може и с 1 доза да се вакцинират. Последно? Идеите за 1 доза при преболедували са по-скоро мерки във връзка с недостиг на ваксини. Това не е мярка, която е описана в кратката характеристика на продукта, но при всяко положение в много те проучвания са попадали хора, които са преболедували. Просто те е трябвало към старта, в който се поставя да имат отрицателен PCR, но има и преболедували в тези кохорти. Доколко обаче 1 доза ще ги предпази така добре, както 2, е много сложно. Плюс това други въпроса, че все още не е ясно доколко има и смисъл при преболедувалия да се слага рутин. Тоест, вече все още очакваме и отговор на въпроса. 2 дози или 3 дози или колко ще се превакцинираме годишно? Това ми е трудно да кажа. Никой не знае. Първо не знаеме какви варианти ще се разпространяват.
така наречения британски вариант се разпространява бързо и това му дава някакви... Защото това е биология, това е еволюция и мутациите, които са полезни за мутанта, се запазват и всъщност той става доминиращ. Един така нежен апел, може и да се ефтини екскурзиите до Африка. Мисля, че е много странен период да ходиш на екскурзия в Африка. Защото ние знаем за ЮАР, защото ЮАР е една високо развита страна с много развита инфраструктура, с изключително сериозни научни постижения. И да, там изолираха един особен вариант, който е проблемен и който в момента е над 80% отново заразените с този южноафрикански вариант. Какво става в Того, Габон, Танзания, никой не знае. Защото част от тези страни разчитат на Исус да ги пази. Да, всички ние се надяваме. Зазибар, че се молят с молитва. Да, мисля, че не е добра идея да ходиш на места, на които нито се знае каква е тежестта на пандемията, нито се знае какво ще цъфне от там. Африка ли е голямото неизвестно в този смисъл? Не само Африка, но когато човек погледне и в Worldometers, и в Our World in Data, това са едни много хубави портали, в реално време може да разбереш абсолютно всичко в статистически план. Ще видите, че в една държава, която са направени на милион души 7000 PCR теста и да твърдат, че там няма пандемия, просто абсурдно. Да, но когато говорим за Африка и изобщо за по-бедните страни, едно от предупрежденията, които бяха отправени от СЗО преди месеци, беше именно това, че богатите страни се презапасяват с ваксини и те няма да стигнат до по-бедните. Виждаме ли го това вече на практика? Ни света не е най-справедливото място в тази вселена. Виждаме го. Това беше ясно. За ваксините са сключени предварително договори. Знаете, Европейския съюз отдавна се е случило такова нещо, но се водят сметки на роден Петко. Т.е. ние имаме сключен договор преди ваксината, даже да е разрешена за употреба. 60% от тези контракти, сега това по спомен го цитирам, може би вече има разлика в математиката, но около 60% ще бъдат предназначени за 14% от световната популация. Т.е. за останалите до 100 остават тези 40%. Има един много така хуманитарен механизъм на СЗО. Те направиха един алтернативен механизъм за закупуване и подпомагане на тези страни. Но вие знаете, в тези страни живее огромна популация. И тогава се връщаме на този въпрос за разпространението и спирането на разпространението на COVID-19. Тогава, когато толкова много хора... Темповете ние ги четем. Значи, ако искаме да покрием земното кълбо, ще ни трябва десетилетия в момента с тези темпове в някои региони на света. Значи просто в момента не е периода за безмислени пътувания. Нещо още, което излезе като данни от СЗО. По-малко 10% от населението на света вече има антитела срещу този коронавирус, COVID-19. Защо, ако е вярно това, когато природно, нормално преболедуваш коронавируса, не изграждаш антитела, а с ваксина изграждаш? Не, вижте, изгражда се, естествено, при всяко преболедуване се изгражда някакъв имунитет. Клиничните проучвания показват чисто математически големи разлики, но имайте предвид, че когато мериш просто всичките антитела, някои неща остават неизвестни. Защото има и неутрализиращи антитела. Човек може да има много голям титър, но да не е толкова добър неутрализиращия капацитет. Има и клетъчен имунитет, който в част от проучванията се изследва, но неговото рутинно следене не е много лесно. Тоест със сигурност. Така че се от това, че сме си измерили антителата, това не дава някакъв мега точен отговор на въпроса, имаме ли ако и след преболедуване се разчита, че известно време ще има имунитет. Антителата ли са причина някои хора дори след като сложат ваксина, например, да дигат висока температура или да имат някакви странични ефекти, просто защото не знаят, че в момента са болни или че са го прекарали вируса? Има ли нещо общо? Ваксините съдържат в случая макромолекули, а някои от ваксините буквално съдържат вируси. Тоест на нас не инжектират нещо, което е екзогенно, така че нормално да има реакции. Реакции локално има при много ваксини. Тук в случая има в някои от ваксините вирусен вектор, в другия случай има информационна РНК, която също е нашето тяло като цяло не обича екзогенните информационни РНК и е нормално да има някаква реакция на мястото на обождане. Тези реакции са доста вариабилни. При някои хора не се усеща нищо, други хора пропускат работен ден, но обикновено това е драмата и мисля, че на фона на това, което може да се случи с човек
Защото някои казват, по-добре да преболедуваме естествено, обаче това ти носи имунитет в комплект с риск от осложнения. Виждате, постоянно се говори за осложнения и то при млади хора. Да, ние коментираме и сега обаче ефекта странични, ако има такъв или реакция веднага след поставянето на ваксината. Но нещо, което притеснява хората, е по-дългосрочния такъв и дали ще има. В контекста, включително на препоръката бремени жени да не се ваксинират или такива, които планират бременност. Защо тогава, ако е безопасно в дългосрочен план? Ами не знам откъде до тези препоръки. От акушер гинеколози. Ами защото пък специалисти по тези имунолозите, например, не казват точно това. Тоест няма от какво се притесняваме в дългосрочен план? Ами има теоретични основи, на които обикновено, когато се търси някакъв риск, ние разчитаме на механизми на действие. Тук не се очаква нещо във връзка с характера на тези ваксини. Добре, все още има неизвестни и това е напълно нормално, имайки предвид, че е и неизвестен и вируса, който така или иначе все още ни заобикаля. Категорично обаче вие в своята експертиза можете ли да кажете, че ваксината е единствения начин да се спре разпространението? Ето сега ще се отслабят още мерки, отпадат такива, носенето на маски трябва или не трябва? Да, ами вижте, виждате и в Израел, те почнаха да обръщат кривата. Но това не е свързано само с вакцинацията, защото там също има ограничителни мерки. Не знам, аз си мисля, че ние не сме свикнали много да ни ограничават и ако се направят много брутални мерки от сорта на полицейски часове, някакси на нас българите това вече ни действа много зле. Трябва сами да се ограничаваме. Ако не искаме да ни налагат мерки отгоре, ние самите трябва да не се събираме много. На този етап не, все още сме далече от времето. Отпадането на ограниченията за заведенията не означава, че е свършила пандемията. Аз самия минах през ресторант 1-2 пъти, просто така да се зарадвам на ресторант, но като цяло търся места, където има около мен свободни маси. Сядам си сам и така. А лекарство и превантивно приемане на такова кога? Ще има ли изобщо? Вижте, хиляди пъти говорим за това и при други вирусни инфекции ние нямаме насякъде добра профилактика. Много често сравняват с грип COVID-19. За грип също имаше няколко лекарства, по-старички, за които имаше данни за профилактика. След това се появиха новите терапии за грип, които наистина имат превантивен ефект. Но това са особено новите поколения са лекарства, които действат супер специфично на един ензим, който е характерен за грипния вирус. Те са невраминидазни инхибитори. Да създадем лекарство, което супер специфично действа някакъв ензим на новия ни враг, малко по-трудно. Работи се в момента, страшно много лекарства се изследват и то не само имуномодулатори, изследват си противовирусни средства. Няколко големи компании, много обнадеждаващи данни има, но вие знаете и най-хубавата молекула може да претърпи фиаско на някои от фазите на клинични проучвания. Това отнема време. Кой каквото и договори за маски и за мерки, мисля, че хората разбраха, че тази година нямаше същинска грипна епидемия или поне още не е обявена. Това означава, че когато се носят маски, да се отрича факта, че се предпазваме от респираторни инфекции, е така. Не искам да използвам епитети, защото сме в национален ефир. Последно изречение, професор Момаков. Хората да се доверят на учените и лекарите, въпреки че все още има неизвестни и въпросителни. Това хората си купуват хранителни добавки за подмладяване на митохондриите от интернет. Купуват си добавки за подмладяване, разкрасяване, растеж на ногти и на други органи. Същевременно искат да се доверят на най-големите компании в света. Най-големите компании искат да... Бизнеса на всички зависи от това тази пандемия да се приключи. Така че Big Pharma не е злодей в никакъв случай. Добре. Благодаря ви много за този разговор в нашето студио. Сега продължаваме темата с един по-различен поглед. За съжаление се увеличава броя на заразените с коронавирус в Благоевград. Все повече са случаите на хора, които се нуждаят от болнична помощ. От началото на седмицата в болницата в Благоевград е разкрито още едно COVID-отделение, с което отделенията за лекуване на пациенти с коронавирус стават общо 3. Още за ситуацията в болниците в Благоевград ще разберем сега от Владислава Миланова. Добро утро!
Добро утро. 14 са новозаразените с коронавирус за последното денонощие в област Благоевград. Като традиционно след почивен ден те са по-малко, а за изминалия ден, предишния ден, бяха 104. Отрези Благоевград отчитат и сериозно завишение на броя на новозаразените за последната една седмица. Расте и броят на хоспитализираните с осложнения от вируса, като 40 са те сега в многопрофилната болница за активно лечение тук в града. Директорът на болницата, доктор Огнян Митев, каза, че ситуацията там за сега е спокойна, има достатъчно легла, има и медикаменти, включително и ремдесивир. За лечение на болните нямат проблеми и с медицинския персонал. Расте и броят на заразените тук в специализираната болница за лечение на белодробни заболявания, но повече ще разберем сега от доктор Петър Георгиев, управител на болницата. Добро утро, доктор Георгиев. Добро утро. Колко са хоспитализираните пациенти при вас? В момента са хоспитализирани 10 пациента. Имаме 4 свободни легла. Видяхте току-що пристигна първия. За днес вероятно ще бъде хоспитализиран от COVID. Благодаря, че повдигате въпроса за заболелите, защото от 2 месеца се говори за ваксини, за вакцинация, за сполуките и несполуките при вакцинация. Говори се за заведение, как ще ги отваряме, как ще ги затваряме, как ще празнуваме отварянето им. Добре, че се обърна вече внимание, че всъщност заболестта съществува и се върви. Започва увеличаване. Започва трета вълна, както обичате да я наричате ви. Аз обичам да я наричам стъпало. Но това няма значение кой как я нарича. Какво е състоянието всъщност на тези хоспитализирани? Състоянието им е средно тежко към тежко. На тия хоспитализирани, дай Боже, да не се влушават и таки отпращаме в реанимационни отделения. Да, дано. Казахте сега, очаквате ли повишение на броя на заразените, след като се отвориха заведения, поразхлабиха се мерките, а и британският вариант на вируса, който циркулира вече? Да, всички тия фактори ще увеличат заболеваността. И без друго, по естествени причини, започна увеличаване на заболеваността. Една вълна. Една вълна, като се интерферира с втора вълна, каквато ще бъде пускането на заведенията и огромни брой хора, желаящи да празнуват, ще се усили. Амплитуда застава по-висока. Така че след 2 седмици, 3, ние ще бъде доста по-различно състоянието. И ако дойдете тук, вероятно по това време двора ще бъде пълен с болни от COVID, чакащи помощ. А смятате ли, че може да стигнем пак състоянието, което беше през есента и да няма вече места в болниците тук? До криза за местата положително ще се стигне. Надявам се да не е толкова сериозна, колкото тогава, защото наистина беше много лошо състоянието. Но няма да бъде по-малка, ако не се вземат мерки. Надявам се, че бързо ще се вземат този път, да са научили урока политиците, защото твърде много политика има в решенията, в медицински решения, това никой не води до нищо добро. Добре, благодаря. Разбрахме каква е ситуацията в болницата за специализирано белодробно лечение тук. Очаква се и пик до 3 седмици на новозаразените и хоспитализираните от това са прогнозите на доктор Георгиев. Благодаря ти. Все пак се надявам, че тези прогнози няма да се сбъднат и всички наши зрители ще продължават да бъдат и бдителни да спазват противоепидемичните мерки. Нещо, което говорихме и преди малко, на фона на продължаващото вакциниране. Все още има недостиг на ваксини, така че е важно да не се отпускаме точно в този един момент. За политика ще говорим в следващите минути. Нещо, което ви питам днес на нашата фейсбук страница, дали ви изненадаха някои от имената в кандидата депутатските листи на някои от партиите. Всъщност, приятна изненада за мнозина бях и включването на различни футболни легенди. Например, на Димитър Пенев, който ще е кандидат за депутат от листа на коалиция Воля и на ФСБ. А компания ще му прави носителят на златната обувка и легенда на БРО и ЦСКА, Петър Жеков. Петър Жеков сега е мой гост. Добро утро. Добро утро.
Девети в листата на Воля и на ФСБ в 24-ти многомандателен избирателен район. Мнозина коментира, че това е неизбираема позиция. Защо приехте? Еми, вижте какво. Аз за първи път така се впускам в политиката, нали? Защото за мене е, нали, като начало, аз съм от Воля и искам да помогна, защото познавам господин Марешки. И много добре го познавам. Той е един много добър патриот за мене. И искам да помогна. С каквото мога, разбира се. Но аз по принцип, нали, съм спортист. Ще мога да погледам само в тази сфера. В спорта, защото много от нашите, особено по, така, по малките, малките градчета и малките и селата са в окаяно положение. И, може би, там трябва да се обърне най-голямо внимание. А за да се обърне внимание, трябва всички да бъдем задружени. Всички в това, в Народното събрание, които влезат, трябва да сме задружени и да можем да решим, да решаваме този въпрос. Господин Марешки е един голям патриот за мен. Но вие виждате ли се в следващия парламент? Еми, вижте, аз съм девети знамни. Разчитате ли на преференция? Хората ви познават, обичат ви като футболна легенда. Не знам, аз съм шести в листата в Стара Загора. Не знам, може би познават ме още, защото ходих там до там. Например, срещнахме се, направихме много хубаво посрещане. Беше интересно. Сложиха ми един шал на Белове. И събрахме хората отвънка. Деца си бяха по улицата. Нямаме от това намерение, по принцип. Де? Защото ние си бяхме една група около 15-20 човека. Но хората, които вървяха по улицата, почнава да се спират. Те почнава по принцип ме познаха, макар че бях с начало на бюро, и тук и не съм виждан хубаво. И не съм ме виждали много отдавна, защото 68 година, не? Но се спряха и стана снимки, правим автографи, раздавахме накрая. Хората наистина ви обичат, господин Жайков. Познава ви като футболист. Аз за това ви питам, защо ви е тази битка за Народното събрание сега? Защо се впускате в нея? Какъв депутат бихте бил вие? Еми, вижте сега. Аз, преди всичко, искам, нали ви казах преди това, искам да бъде така, че всички да се обединим в едно. И ако всички партии се обединим в едно и за нещо, без значение за какво ще бъде, мисля, че тогава ще бъде много добре. Аз познавам господин Марешки, той е един много добър патриот за мен. Имало предложение, милата, аз го знам, слушай го, де, за без пари да се дават лекарства на учениците до 12-ти клас и на пенсионерите на 65 години. По принцип, това ще бъде залегнато най-важното е в неговата кандидатура. Да, това е нещо, което сме чували от него самия, но понеже и много наблюдатели коментират и вашето присъствие, и не само, както казах, и на други известни личности в листи, и не само на Воля и на ФСБ, и в други, на други партии, като някакъв тип пиар ход. По-скоро, че това са неизбираеми позиции, но да дръпнат някакви гласове. Вие чувствате ли се по някакъв начин, как да кажа, използван? Не, не мога да кажа, че съм използван, защото аз сам казах, ходих, казах му, викам, така и така, така и така. Вика, няма проблем, вика, в Стара Загора ви познат най-добре, вика, освен там. Викам, ми, както кажете, викам, аз нямам проблеми. Викам, където да ме пратите, едно и също. Но за Стара Загора, верно, викам, ме познават, викам, и нямам да имам, предполагам, проблеми. Но да, шеста позиция съм, по принцип е почти неизбираема, дето си има една дума. Но в спорта, вече поне заговорим, говорих от начало за спорта, в спорта вече трябва да влезат така хора, които са с опит професионалисти, а не до сега хора, които мислят да влезат само в Народното събрание за отвечава. Какъв е проблема на българския спорт? Да напоследък говорим повече за скандали и по-малко за успехи. Ами, вижте какво. Тая пандемия много попречи за мен. Значи,
хората ту тренираха, ту не тренираха. А им това е важно. Те са свикнали цял живот си играли на публика. А ние това 10 човека сме от едната страна гледаме, а това от другата страна други 10 човека на противников отбор. 20 човека, повече ни гледаме. И вътре се чува страшно. Те си викат, тая не е отвънка. Викаме и то става една кулелия. Не. Да, но аз ви питам и като управление, като менеджмент, не само на клубовете, но и изцяло, например, на българския футбол. Значи, работа е там, че ние направиха така, че много в клубовете взимаха, първо ме сега се взимали решение в футболния съюз, по 17 човека, значи, те наричани чужденци. Но по нея те не са чужденци, защото са от Европейския съюз. Но за нас са чужденци. Ние не можем да направим без наши хора, не можем да направим национален отбор. И аз не виждам ние кога ще можем да направим национален отбор. Това е големия проблем. Това е най-големия проблем. И почнахме, доколкото знам, от Лудогорец е критикиран един като българин. Ама той не е българин. Аз го виждам. Но господин Шеков, тогава да ви попитам за БФС, защото вече е доста време, реално нямаме избран президент на БФС след оставката на Борислав Михайлов. Кой трябва да бъде начело? Вижте какво. Да бъде? Значи, за мен вече не трябва да бъде футболен човек. Трябва да бъде както едно време, когато ние още аз играех. Значи, човек с така всенародна обич, ако мога да кажа, или народен човек, който го познават много, да е много така познат в спорта, искам да кажа, и да разбира се пак от работата, която трябва да върши. Трябва сам да си подбере екипа, а там трябва за футболния съюз трябва да е много прецизна работата. Трябва да се изберат хора, които разбират. Аз за мен, ако ме писате лично, значи вътре там има професионалисти. Но за мен е лично, ако стана, ще оставя само чистачките. Всичко нагоре, други трябва да бъдат сменени? Всичко трябва да се смени, за мен говоря. Аз го казвам. Всички трябва да бъдат сменени и да остане само чистачките. И да се почне на ново. И иначе българския футбол ще затъни. Аз в момента нямаме никакъв български отбор. Ние нямаме национален отбор по принцип. Не знам как ще го направя това национално отбор. Добре, има ли име, което ви изниква в съзнанието като добър кандидат за президент на БФС? Еми, вижте, ако не съм мислил много, но един Проточанов не е лош. Аз го познавам още от времето на Вуцов. Аз тогава отговарях в футболния съюз за детско-ниския спорт. И той ме прати при него да го инспектирам там какво е, нали бяха направили точно, вървяха много добре, бяха направили много. Той сега сградата там и стадионът е много хубаво, обаче не може един град като Бургас да няма отбор в А група. Няма такъв случай. Чисто и просто това е един град, който е футболен град. Но господин Шеков, като говорим за управлението на българския футбол, смятате ли, че трябва да продължи практиката собственици на клубове да са и в изпълкома? Не, това е погрешно за мен. Не може собствениците да се решават. Те са собственици на отбор. Значи аз, когато съм собственик на отбор и съм там, еми аз ще гледам да се държа за моят отбор. Какъв е проблема? Няма да има никакъв проблем. Затова не трябва да има собственици там. Там трябва да са неутрални хора. Вие сте легенда на ЦСКА, вече както казах. Какво се случва в отбора сега? Еми за сега добре. За сега? За сега добре, да, дойде този новия треньор от Локомотив Пловдив. Човека се справя за сега добре, няма проблем. И това е едно постижение на господин Ганчев, който направи този ход. Той е много голям ход за мен. И почнахме вече да играме друга система и друго, обаче трябва време. Значи всичко не може да стане за 2-3 месеца. Но господин Ганчев смята да се откаже... Не, не. Значи, господин Ганчев, ако се откаже, сина му ще поеме. Аз така си мисля. Тоест, смятате, че все пак може да размисли? Не, сина му ще трябва да поеме това, ако се откаже. Аз така си мисля. Да, защото аз за това ви питам, как гледате на цялата тази драма, която се разигра между фенове и него самия. Едни акции бяха предложени на символична цена. Търси се собственик. И то в момент, в който
доста близо беше от Бора до Лудогорец. Значи, господин Ганчев ги е осигурил до края на първенството. Те са осигурени от Бора от всяка гледна точка. Проблеми няма да има с отбора. Само остава те да играят. Но осигурен е до края на сезона. Ще го има ли ЦСКА след лятото? Това е въпрос. Аз точно това казвам, че предполагам, че господин Ганчев ще остави сина си да води, защото крайно време вече той да се намеси в тая работа, защото господин Ганчев има много други работи за вършене. Така че не мога само да... Ето сега последните две години, примерно, той предидваше с нас, когато излизаме някъде отбора да играе навънка, в чужбина. А сега вече не идва от две години. Значи работа е по-такова. Но аз, доколкото разбирам така, има се пречи отвънка, от по-висши инстанции. Кой му пречи? Е, точно сега не е имало местото тук да казвам кой му пречи, но му пречат от правителството. Това го знам със сигурност. Как му пречи правителството? Еми, пречат му, има бизнес. Значи му пречат на бизнес. Никой не смее да каже, обаче ето аз го казвам, че му пречат на бизнес. Намеси ли се твърде много политиката в спорта и в футбола, заради това, което казах и току-що? Тя е намесена. И? От много години е намесена. И тогава? От 89-90-те, както са намесена, от СДС, от тогава са намесена. Ама какво значи намесена? Как политиката е вътре в спорта и то в футбола, например? Знае ли се кой ще бъде шампион предварително? Знае се как да не се знае. Колкото е тия там от това, от Лудогорец, как ще бъдат 9 години шампиони? Не са ли добър отбор? Как? Аз не знам, вие не гледате мача сигурно, но аз ви казвам. Да, гледам. Еми добре, гледайте. Значи, съдиите помагат яко. И той, понеже е голям бизнесмен, има много пари, и си плаща човека, какъв е проблема. Няма никакъв проблем. А кой ще бъде шампион тогава сега? Отново Лудогорец? Е, как кой? Естествено. Не можахме там, не можахме да си да играем добре мача, загубиме. Но ако бяхме равен или бихме, или бяхме били, заминавах се. Отивах. Държите рекорда за най-много вкарани голове в А-група, само че Мартин Камбуров се е поставил за цел да надмине този ваш рекорд. Ще се случи? Няма начин да не ме мине. Защото аз нямах... Един месец ми оставаше до 30 години и те ме освободиха. Така беше едно време. Сега момчето на 40 години. Той играе 10 години повече от мен. И аз можех да играя. Нямах никакъв проблем. Сега нямам проблем, макар че ще направя 77. Да, имаше една такава шега, ако е шега, че ще влезете в някой мач, просто да сте един гол никакъв повече. Никакъв проблем няма да влезна, бе. Ама никакъв. Аз не съм по принцип единствено, което съм бил скъсал един ахилес. И то сега, този крак, къде ме опираха, е по-здрав ахилес от това, къде не беше скъсан. Ама то е хубава тази конкуренция. Когато един футболист си постави подобна цел, това означава, че радва и публиката, той е футболист на Берое. Отбор, който вие също... Да, бе, аз нямам нищо напротив, не към учето. Аз знам, че ще имам мини това, 7 ми гола, има това, 8 ми. Не съм, не ги броя, защото... 4-5, доколкото аз знам. Да, някъде там съвсем малко останаха. Да, бе, малко. 7 гола ли са. Да. Не мога да кажа точно колко са. Но този гол, където се да вкара, не, за купата не са броят. Да, там само срещу статистиката, играем, срещу Левски. Да, броят са само те за шампионата, републиканската. Добре, пожелавам успех на Мартин Камбуров. Сега така го споменахме в този разговор. Успехи на вас. Благодаря. И ще имаме повод, надявам се, хубави отново да се виждаме в нашото студио. Дано, ще се радвам много. Благодаря ви. Следват новините в 8, след това продължаваме политическите теми в предаването. Добро утро, уважаеми зрители, на вас, които сега се събуждате и се присъединявате към нашата компания. Ще говорим за политика само след малко. Преди това обаче една тема, която следим в нашия ефир и в новините по света и у нас. Жителите на село Баня и още две села, Козница и Паницево, ще протестират, защото не искат да бъдат част от община Обзор, ако градът бъде обособен като му самостоятелен административен център. Казва, че никой не е търсил мнението им преди провеждането на местния референдум миналата неделя. Тогава, знаете, гласуваха малко над 75%, като повечето от хората поискаха отделянето на Обзор като самостоятелна община.
повече сега ще разберем от Петър Дойкински. Добро утро! Добро утро! Аз се намирам в село Баня. Голяма част от жителите на селото, което се намира пък на север от обзор, настояват населеното място да остане към община Несебър. Ще припомня, че на референдума миналата неделя тук са гласували 94 души. 64 от тях са против отделянето от община Несебър. По-късно днес се подготвя и протест, както казах и ти, Хриси, между жителите на трите села Баня, Козница и Паницево. Добро утро! Добро утро! Да се представите първо. Казвам се Ангелина. Разкажете ни, защо сте против отделянето от община Несебър и присъединяването към бъдещата община Обзор? Основният ни мотив да сме против е това, че не виждаме перспектива за селото по-добра от тази, която е в момента, с това ново разделение и с присъединяването ни към една нова община, която тепърва има да прохожда, тепърва има да си създава имидж, авторитет, да работи, администрация и така нататък. Подготвяте протест, вече споменахме за него по-късно днес. Как ще премине той? Протестът ще премине, би трябвало да премине мирно, естествено. Никой от нас не е дошъл тук да на нож, дето се вика. Основният ни мотив за протеста беше да се чуе гледната точка на жителите на Баня, които са против отделянето от община Несебър. И това да се зачете нашия индивидуален вот тук. Защото референдумът беше направен така, че всяко село да си изрази мнението и в случая село Баня каза не. Както Паницово, така и Козница. И ние считаме, че нашия вод не бива да бъде приобщаван към общия вод. И след като вода на обзорча ни се уважи, трябва да се уважи и нашия. Ако не бъде чут вашия глас по време на протеста, подготвя ли се, да кажем, блокада на главни пътни артерии? Това е главният път Варна на Бургас. В момента такива неща не подготвяме. Естествено, няма да се примирим, ако излязат с решение за прехвърлянето ни в друга община. Естествено, ще търсим всякакви начини по законов път правата ни да бъдат спазени. Защото това са граждански права. Не може просто цялото време да се говори, че имаме граждански права и в един момент да се окаже, че нямаме. Защото, видиш ли, такъв бил закона. Ако трябва, закон ще се промени. Село Баня не иска да стане част от новата община Обзор. Добре, благодаря ви за разговора. Добро утро и на вас, госпожо, да се представите. Мария се казва. Кажете ни, какви са вашите притеснения при евентуално присъединяване на селото към бъдещата община Обзор? Те нашите притеснения са общи. Всъщност, това е за мен специално, пък и за нас, добре смазана машина, която има много грешки. Става дума за община Несебър. Не казвам, че всичко е идеално, но ние се намираме Баня специално на 20 км от общината. Село Баня се намира на 20 км от общината. Не на 22, не на 32 и така нататък. Пожарна, бърза помощ. Сметоизвозването, всичко се плаща от общината. Нямаме оплаквания, че до сега сме се обадили на 112 и не са се отзовали да дойдат и да съответно да каквото има да се обърне внимание на нашите съселяни. Така че ние не сме да се приобщаваме към община Обзор. Искаме да останем в община Несебър. Разбрахме ви. Добро утро и на вас, госпожо, да се представите. Руси Цар се казвам. Организираме днешния протест точно да допълня във връзка с гражданските ни права. Считаме, че крайно нередно и некоректно е нашето не, както на село Паницово и на село Козница, нашето не да е по-малко не от да на града. В случая големия брат изяжда малкия, което е крайно некоректно от гледна точка на гражданските ни права и нашите нужди. Ще добавя за относно бързата помощ, която се оказва. Бързата помощ от години се намира на територията на град Бяла, Варненска област, която от години от
всеки годишен бюджет на община Несебър се дотира. Тя се субсидира допълнително, за да бъде обслужвана така наречената северната агента на община Несебър. Това са Обзор, Преселци, Баня, Раковско, всички тези населени места, които участваха в референдума. Нашето основно притеснение е икономическо, но създаването на новата община Обзор стъпва изцяло на развитието на туризма. Както знаем, в пандемична година, в COVID година, аз съм човек, който се занимава с туризъм през целия си живот, наясно съм с материята. Няма как един проектобюджет да стъпи на едни приходи, на този етап те са хипотетични. Този бранш ще се възстановява минимум на нива 2018-2019, минимум 2 години. Така че няма как Обзор със своите си проблеми да поеме допълнителната тежест на още 5 населени места, а това са села с преобладаващо възрастно население, те не генерират приходи. Това са села, които нямат собствена издръжка и винаги са били на издръжка на община Несебър. Има прекалено големи дотации във всяка една област, която е в Обзор. Това са всякакъв вид консумативи за училище, детска градина. Това са винаги всичко се е дотирало във всеки годишен бюджет на община Несебър. Също се отнася и за Баня, за транспортните услуги, за абсолютно всичко. Огромните притеснения на населените места, които са казали не, в случая най-вероятно има подведени хора от самия град Обзор, е, че из основи инициирането на референдума е подвеждащ. Не са проведени абсолютно никакви информационни събрания, защо се събират личните данни на хората, по какъв начин и защо, как ще бъде една хипотетична икономическа програма, няма как да убеди толкова хора. Няма как. Ние защитаваме своя си глас, имаме право на глас и ще го устояваме. Подготвили сме, готово е с помощта на наши приятели гражданска инициатива, която имаме в Бургас. Са ни подготвили, юридически сме го подготвили, готово е. Днес ще бъде разпечатано и разпространено в медиите отворено писмо до областния управител на Бургас, господин Чолаков, до министър-председателя, до Министерски съвет, да преразгледат своето решение. Най-вероятно те са в правото си да уважат инициирането на референдум, но не мога да намеря икономическа обосновка на това тяхно решение. Инвестициите в селото до момента достатъчни ли са и какво трябва да се промени? Никога не са достатъчни. Това е, където и да се намираме, то е ясно, че никога не са достатъчни. Но успяхме така или иначе да отстоим своето право. В момента се изгражда многофункционална сграда, където, тъй като имаме сграда на старо училище, където провеждаме избори и всякакъв вид събрания, която е много стара, това е още от времето на социализма, започна се строежа на новата сграда. Разбира се, всичко се стопира и всичките ни планови и проекти. Добре работим в момента с община Несебър. Имаме започнати и други проекти, но разбира се, отчитаме COVID-кризата. Всичко беше стопирано и от икономическа гледна точка, и от организационна гледна точка. Така че надявам се до края на тази година всичко да бъде наново възобновено като идеи и като планове. Добре, благодаря ви за този разговор. Ще завършим нашето включване от село Баня с това, че протестът днес е насрочен за 11 часа. Хората тук ще изкажат своята позиция, че са против присъединяването към новата община с административен център в град Обзор. Благодаря ти, Петър. Ами да, и това е доказателство, че в крайна сметка мнението на мнозинството в момента важи, въпреки че има и недоволни, виждаме, от този резултат на референдума. Ще продължим да следим както и тези протести, така и цялото развитие на нещата в Обзор и на Себър. Сега отново за политика ще говорим в следващите минути, защото утре стартира предизборната кампания. Как започва тя всъщност и какво ни очаква в следващия един месец, ще коментираме сега с политолозите професор Антони Тодоров и доцент Стойчо Стойчев. Добро утро, здравейте. Добро утро. Добро утро. Да започнем с нещата, може би, които и вчера чухме, като политическо говорене на националния ни празник, защото пак имаше повод да си разменят реплики основните играчи. Властта отново се опита да постави под карантина националната ни памет. Това каза президента Румен Радев. Прав ли беше? Някой се опитва да контролира и свободата, чувство за свобода и паметта на хората? Вижте, това е едно изказване съвсем конкретно по повод 3 март и празненствата на връх Шипка. Но то е част от една дълга история на противопоставяне между президента и правителството, която има и своята предистория. Искам да кажа, че за мен предизборната кампания вече беше започнала. Само формално утре ще влезем в нея, т.е. това ще постави някакви граници на говоренето, например, в националната телевизия. Но все едно,
Конфликтът не е просто между две институции, президента и премиера. Конфликтът е всъщност, да реч, по-дълбок според мен и той се видя по време на продължилите и затихнали протести миналата година, защото става въпрос за нещо, което някои наричат моделно управление, задкулисие, каквото щете, думи, които употребяваме, но които често ни правят така, че ни се изплъзва, нали, основното. Все едно става дума за това, дали държавата е обзета от частни интереси, които не позволяват публичен интерес да се изяви или не. За това става дума. Дали се използва за частни тесни интереси или не. Дали прокуратурата действа в интерес на обществото или в свои собствени интереси, и така нататък, и така нататък. Тоест твърде много въпроси. От тук се е натрупало едно очакване за промяна, което не се реализира в предсрочни избори. Видяхме всички защо. Това обаче нереализиране не пречи да кажем, проблемът стои. Той стои и още не е разрешен. Премиерът отговори, лесно е да коментира свободата, но трябва да се върши и работа и го направи отново на поредната проверка. На кого говори по този начин? На кого отговаря по този начин? Само на президента ли? О, не мисля, по-скоро това е някакво послание към собствените поддръжници и избиратели. Ясно е в България, че дебат в политиката отдавна няма, а сме се разделили на фен-клубове, буквално от земка от футбола, които помежду си няма какво да говорят. Те могат единствено само да се надвикват, свиркват и замерят с нещо. В случая се замерят с реплики през националните медии, защото все пак става въпрос за двама души с много високо его, които заемат, нали, ключовите позиции в държавата. И аз тук винаги обичам да казвам, че не става въпрос дори за институционална война, защото не воюва Министерския съвет с президентството или обратното, а два персонажа, които стоят в съответните институции. Ако погледнем между институционалните отношения, аз не мисля, че има някакъв блокаж на институциите или по някакъв начин президентството е пострадало в институционален план от отношенията с Министерски съвет. Напротив, просто медийният ефир е този, който стимулира този дебат. Тези двама души, между другото, не си говорят и персонално по никакъв друг повод, освен през медиите. Аз бих казал обаче, че този конфликт не е персонален. Нали, той изглежда персонален, защото двама души го персонифицират. Но за този конфликт има морален конфликт. Морален. То е как да продължим да живеем заедно, така че да спазваме общо някакви правила всички. И мисля, че някак си много ще се плъзнем по повърхността, ако си представим, че ако това не са двамата персонажи, които олицетворяват тези две институции, а са някакви други, нещата ще се променят от само себе си. Не. Няма да се променят от само себе си. Не искам да кажа, че всеки случай ще има конфликт или напрежение между президент и правителство. Самата ни конституционна уредба, която поставя президента като избран от пряко от гражданите, т.е. зад него има едно политическо мнозинство, което може да е различно от политическото мнозинство на правителството, самия конституционен модел предполага, че ще има баланс между двете институции. Т.е. не може да очакваме непременно те да действат заедно. Това е идеята на конституционалистите. Да, но не се ми обохте твърде много тона. И като се върнем пак на това, че отутре стартира реалната кампания за изборите, какво да очакваме сега? Отново подхвърлени реплики, обиди, компромат на война. Това ли ще са начините за спечелване на гласове? Това ще бъде нещо, с което сме свикнали, искам да кажа, ако така протече тази предизборна кампания. Но печеливш ход ли? Печеливш ход само до толкова, доколкото някой си представя, че предизборната кампания е някакво шоу, на което публиката е призвана само или да ръкопляска, или да освирква. Няма. Или... Като футболния гитки, както казах и доцент Стойчев. Разбира се, но политиката не е това и не бива да бъде това. Тя не е шоу, тя не е развлечение. От нея зависи как живеем. И зависи много. И повечето хора е добре да се замислим за това, ама какво точно правим
избирайки едно или друго, избирай ги да правим едно или друго, нали, гласувайки или не, гласувайки за тези или за други. Нали, всичкото това ни ангажира нас като граждани лично. Наистина да, лично. Но ангажира ли ни до степен такава, имам предвид, не се ли измори обществото ни от постоянните скандали, постоянните въпроси, които обаче не винаги намират отговор? То в един момент всички претръпваме да гледаме неща, които иначе ни провокират в начален етап. Разбира се, към някои неща не може да се претръпне. Например, спазването на определени граници в посланията, най-малкото, когато стоиш на висок държавен пост. В тази връзка, дали въобще обидният тон е изключен, като изключим, нали, парламентарния дебат, в който биха могли да бъдат изтървани реплики. Когато се говори от името на институцията, ти вече задължаваш не само себе си и своята администрация, но като цяло и самата институция в процеса на междуинституционалните отношения. И тук е хубаво да се каже, че демокрацията е много неща, но тя е процедура най-вече и канал, по който процедурно, т.е. институционално, ние уреждаме конфликтите помежду си. И е хубаво тези конфликти, когато възникнат, действително да търсим тяхното процедурно уреждане, а не някакви извън институционални действия и оказване на натиск, по каквато и да било форма. През миналата година, всъщност, станахме свидетели на опити от различно естество, се оказва такъв тип натиск, да се действа извън институционално и от, бих казал, и от двата лагера, ако такива лагери биха могли да бъдат формулирани, което подкопава самите устои на, ако искате, на демократичното развитие. Добре е винаги в едни такива периоди на време да има един човек, който да не бъде обединител, а да бъде помирител на раздуващи лагери. В парламентарните републики, където имаме независима такава позиция на президента, обикновено той това прави, събира хора, които иначе не биха могли да се съберат заедно никъде, за да намерят някаква обща позиция или най-малкото компромис. Уви, от известно време насам президентската институция вече не е такъв център. Тя взима страна по-скоро, отколкото да търси баланс между непримирими гледни точки. Но предстоящите избори мнозина определят като най-важните и заради очакването им, че по някакъв начин може модела Борисов да бъде сменен. Управлението продължило повече от 10 години, почти 10 години. Та ще има ли такъв пробив на този модел, мислите ли? Сега, говорейки за скандалите, аз винаги се питам колко скандали са нужни или колко скандали би могло да понесе едно управление. Колко на брой, колко и какви. Те бяха толкова много и казваме скандали не само защото има една страна буквално на шоу бизнеса, но защото става въпрос за нещо по-дълбоко. Нищо не беше разрешено. Как почнаха нещата? Всъщност, как да кажа, нещата не можем да ги сведем до говоренето публичното. Най-вече трябва да ги сведем до действията. Действията. Ами, какви действия бяха предприяти по повод тези скандали? Знаете ли, ние ги забравихме, но какво се е променило по същество? Имаше едно тефтерче на Филип Златанов. Помниме ли го? Помниме ли какво се случи? Имаше един, наричаха го Красю Черния. Помниме ли какво се случи? Аз давам тези примери от най-далечно, така да се каже, минало, свързано с едно продължило повече от 10 години управление, в крайна сметка. Не, вижте, залогът на тези избори, казано съвсем накратко, е правителството пак ли ще бъде с ГЕРБ или ще бъде без ГЕРБ? И като казвам ГЕРБ, ние не можем просто така да лепнем един етикет, виждате ли, това са лошите хора в България. Не, това е една много широка партия. Има своите поддръжници, има хора, които разбират за какво става дума, но не те задават тона. Така че промяна се очаква. Дали тези избори ще изиграят ролята на тази промяна? Не знам. Може да се случи така, че следващия избран парламент да не може да формира никакво мнозинство и да се стигне до поредица от следващи предсрочни избори. Но така или иначе, това е първият мандат, който Борисов довършва. Сцената на какво? Сега формално е първият мандат, иначе първи мандат беше също почти до края изкаран. Не мисля, че с цената на някакви големи компромиси, напротив. Самото министерски оставки, скандали, министър-председателство на Борисов доведе промяна в управлението на България от гледна точка на отговаряне или отговор, ако искате институционален, на неща, които улицата иска.
Допреди 2009 година аз лично не си спомням под натиска на улични протести или пък под натиска на някакъв вид обществено недоволство да са се тръгвали министри. С такава охота да се е разделял министър-председателя с тях. Въобще, неговият модел на управление е такъв, че той се стремеше да отговаря през всичките 10 години на всякакви разнопосочни искания, търсейки някакъв баланс, може би, или пък комфорт, всеки би го окачествил различно. Но в крайна сметка цената на изкарването на този мандат не мисля, че е висока, защото вие виждате най-малкото и обществения отговор. Към момента, ако гледаме социологическите агенции, те като че ли дават по-голям превес на управляващите партии, отколкото, примерно, преди началото на протестите дори. Малка е разликата между ГЕРБ и БСП. Поне последните проучвания го показват. Вижте, как да кажа, някои си представят и продължават да си представят изборите и политическата надпревара като футболен матч. Тоест, по-добрите вкарват повече голове и печелят. Само че е тъкмо обратното. По-добрите са тези, чиято публика е по-многобройна и вика повече. Кои са те сега тогава? В момента изглежда, че ГЕРБ отново ще излязат с повече гласове от всички останали, но това е резултат от факта, че самата опозиция е разделена на много различни сектори и при това някак си водят тези сектори война един срещу друг. Тоест няма обединена опозиция, няма опозиция, която да може да вдъхне общо доверие на избирателите и да кажат да, това ще замени другото. Но това не променя, според мен, залога основния на изборите. То е точно така, ще го повторя. Дали следващото управление ще бъде с ГЕРБ или няма да бъде с ГЕРБ? Как мислите? Защото доста се каза на тази тема. Забранени са някои коалиции, чухме такива изказвания. Други ще правят вътрешен референдум и допитване с кой коалиция, с кого не. Не беше ли рано да се затварят така врати? Разбира се, но ние сме претръпнали, и тук съм съгласен, на такъв вид говорене. Някой казва нещо, на следващия ден съвършено друго. Нали, имаме толкова много примери скорошни, че да погледнем и листите. Прехвърчането на едни или други политици от една листа в друга, до тук били с тези, след това са с други. Ами, хората наистина престанаха да правят съществени различия между партиите, включително и поради това. Да не говорим, че ако трябва да погледнат политическите им платформи на тези партии, конкретно за тези избори, ами с голяма трудност биха ги намерили, да не кажа, че може би няма и да намерят точно такива платформи. Тук-таме ще намерят нещо. Казвайки това, тази разлика между политическите партии се губи и ако отворим търговския регистър. Нали, това е шега, разбира се, но общо взето за това става дума. На какво са изразители политическите партии? На какви сектори в обществото? Става ли ясно това? Не. Всичките се обръщат към всички, буквално. Родолюбивите българи, подкрепете ни, ние правим всичко за всеки. Обикновено не е така. Така че заличаването на тези разлики, някакси размиването им ще пречи на, както казваме и обичаме да казваме, информирания избор. Тогава правителство експертно или на националното спасение и прочие формулировки? Все по-вероятен, разбира се, сценарий, при който правителството няма да бъде подкрепено от категорично мнозинство в парламента. Или ще бъде някакво малцинствено правителство, било то на една партия или на коалиция от партии, които не могат пак да достигнат мнозинство в парламента. Или пък ще бъде формирано на тази база, която, дали позната, ние така веднага като и лепнем, че от времето на Любен Беров, нали, са тия динамични мнозинства и неясна политическа отговорност за решението на правителството, не е задължително една такава формула в днешно време да бъде лоша, защото са се променили коренно и обществените отношения, и ролята на държавата въобще в обществото. Средата публичната е различна. Възможно е да има такъв тип опит за надпартийно или експертно правителство, което да свърши добра работа. Не е задължително то да бъде параван за корупция, задължително, пак казвам. Но една дума само за модела и за това, че се сблъскват реално и два цивилизационни избора. Действително е така, но големият проблем тук е дали тези, които се заявяват като алтернатива, всъщност са алтернатива в този смисъл или са просто
просто част от досегашния проблем с друго лице. Дали става въпрос за качествена нова заявка за обществено развитие или става въпрос буквално за нещо от рода на Стани да седна? При тях и интересни коалиции. Има такъв народ, е ясно, но Изправи се и Мутри вън, на Демократична България, ВМРО, Воля и НФСБ, пък отделна коалиция направиха. Кой ще остане под чертата? Изобщо тези коалиции, които те сформираха, някои от тях, по-скоро ще ги остави в парламента или няма да могат? Според мен нещата тук, конкретно на отговор на вашия въпрос, е равнището на участие на избори. Тоест, колко хора действително ще идат да пуснат бюлетини или ще гласуват. Това е за мен основното. Ако са повече участниците, парламентът вероятно ще бъде по-шарен, защото това ще даде възможност и на партии, които изглежда са близо или малко под чертата, да влязат в парламента. Обратно, ако е по-малко, ще влязат много по-малко партии в парламента. Имали сме такива ситуации, поне две си спомням. Аз едната от октомври 91 година в парламента имаше само три фракции. Това бяха СДС, БСП и ДПС. Тогава, след това се роди тази нова формула на правителството на Беров. Другото, за което си спомням, са изборите 2013 година. Четири партии бяха ГЕРБ, БСП, ДПС и Атака. И те някакси така се бяха конфигурирали, че в крайна сметка нямаше стабилно правителствено мнозинство. Имаше протести и така. Не оцеля дълго този парламент. Така че, не знам, възможно е всичко. Казахте за избирателната активност. Нека на финала на нашия разговор да поговорим и за това, защото стана дума още когато се наложиха промени в изборния кодекс, т.е. в правилата, по които ще се провеждат изборите заради пандемията. Колко са важни гласовете от чужбина и за кого са важни? Гласовете от чужбина са важни, разбира се, като част от демократичния процес и от заявката за това, че ние интегрираме нашите не само хора, които са потърсили професионална реализация, но и нашите диаспори зад граница, защото ние диаспори имаме доста големи. И точно според мен трябва да бъде акцента върху диаспорите, а не толкова върху тези, които са отишли да търсят по-добра професионална реализация, защото към момента дебатът е точно обратен. Всички си представят 2 милиона души, които в Западна Европа и в Съединените щати живеят и гласуват евентуално за някого. Но когато стане въпрос за гласуване зад граница и неговото улесняване, ние на първо място трябва да мислим за Република Турция, колко български граждани живеят там и как те ще гласуват електронно, евентуално, ако това се въведе. За другите притежатели на българско гражданство в Република Северна Македония, в Молдова и Украина, това са всъщност стратегическите общности зад граница, към които ние трябва да подхождаме, когато мислим за такъв тип реализация на гласуване. И когато вкараме всъщност тях в дебата, виждате, че позициите коренно се променят. И някои хора от големи ентусиасти на интернет гласуването всъщност се превръщат в негови противници, което само единствено казва, че мисленето ни е изключително ситуационно. Всеки мисли през конкретния си изборен резултат. И това какво му дава, дали някакви плюсове или минуси в момента, никой не мисли стратегически в тази насок. Да, този разговор очевидно пак е в бъдеще време за гласовете от чужбина и гласуването. Разбира се, че в бъдеще време нищо не беше направено да се улесни гласуването на българските граждани, които живеят в чужбина, така че всеки, който иска да гласува, да може да гласува и гласът му да бъде зачетен. Няма значение дали ще живее в Турция, или в Съединените щати, или в Австралия, или някъде из Западна Европа. Аз винаги съм си мислил, че едно толкова оспорвано в Съединените щати гласуване по пощата, но прилагано в много европейски страни, да не говорим за гласуване, други форми на гласуване, като във Франция или в Германия, като позволява на хора да дадат гласа си, без да могат да се придвижат до избирателната секция, нищо не беше направено. Още преди дори да говорим за онова електронно гласуване, което все пак продължава да има своите, разбира се, трудности и проблеми. Благодаря ви много за този коментар. Ще се виждаме отново в студиото. Те първа следващия един месец, за да може да коментираме пък всичко това, което ще се случи в предизборната кампания. Сюжети няма да липсват със сигурност. Сега, отново към нещо, което е с погледа вчерашния празник.
Революциите се правят от силни хора, така е. Такава е била и Тонка Обретенова, нейният съпруг, децата и хората, които създават Русенския частен революционен комитет. В къщата на Никола Обретенов, сега превърната в музей, се съхраняват вещи, документи и истории, свързани с освободителното движение на българите през Възраждането и с битките по време на руско-турската освободителна война, които са се водили на територията на Русенския регион. Вижте. Къщата на брега на Дунава съхранява духа на една бурна епоха. Тук са събрани имената на много знайни и по-малко известни българи, свързали съдбата си с революционните борби. Една от емблемите на национално-освободителното движение е баба Тонка. Жената обрекла себе си и децата си на свободата, превърнала дома си в скривалище на бунтовниците. Баба Тонка е запомнена благодарение на това, че тя е различна. Различна от повечето жени, от повечето майки. Тя е била силна личност, която още като млада е отстоявала своите желания, например да се ожени за избрания от нея Тихо Обретенов, а не за Петър Тъпънчето, който е чорбаджийски син и е бил избора на нейните родители. Или пък желанието и да се научи да пише. Не случайно, ето тук сме изложили една нейна лична вещ, която притежаваме, именно бастунчето и която е в няколко части, една от която е перодръжка. Баба Тонка разказва, че се е запалила за народната борба покрай Раковски, чест гост на съпруга и Тихо Обретенов, който е и спомоществовател на неговите издания. Връзката на идеолога на национално-освободителното движение с Русенския край се потвърждава и от едно случайно откритие – неговата сабя. Един гражданин от село Ново село при събарянето на зид от къща открива парче ръждясало желязо, давайки го на местния ковач да му направи хубав нож от него. Пада ръждата и се вижда надписа Сава Раковски и годината 1854. След априлското въстание Русенският революционен комитет е обявен за централен за вътрешността на страната. Те са няколко приятели, които се събират в дома на баба Тонка и тя обикаля, докато младежите създават тайния комитет. Един от тях е ето тук Ради Иванов. Той е бил секретар на революционния комитет до момента, в който напуска Русе и се установява в Южна България като началник на една гара. При него се крият революционерите, които са разпределени да участват като ръководители на въстанието от април 76-та година. Там при него се крие и самия Захари Стоянов. В музея е показано и фотокопие на литография на руския художник Павел Ковалевски, която изобразява едно от сраженията, водени от Русчушки отряд. По това време четириъгълника Русе, Силистра, Шумен и Варна е най-здраво укрепената част на територията на днешна България. Тоест, функцията, която изпълнява Русчушкия отряд, е да не допусне излизането на силните войскови части на Османската империя да излезнат и да подкрепят останалите части на Османската армия. Едно от тези сражения при Мечка и Тръстеник. Всъщност тук в витрината може да покажем една картина, която показва друго такова сражение. Това е битката при така наречения Иванчев лик, това е съвременното село Иваново. След неуспеха на Старозагорското въстание и последвалите гонения, членовете на Русенския революционен комитет прехвърлят дейността си в Гюргево, където се подготвя и Априлското въстание. Следва един разговор за историята, която ни разделя вместо да ни обединява. Какво учат по история в Република Северна Македония? Документалният филм «Историята от двете страни» прави преглед именно на учебници по история в Република Северна Македония в 4 периода от 20 век. Тук са автора на филма Александър Марков, редактора Весела Смилец, един от героите, които ще чуем историкът професор Христо Матанов. Здравейте, здравейте на трима ви. Добро утро. Нека обаче за отправна точка на нашия разговор да видим кратък откъс от филма и нашите зрители всъщност да разберат защо трябва да бъде чут това. Цар Самуил, исто така дека, знаеме, сме учели овде, дека е македонски нели цар. Некои историчари го сметаат како бугарско царство, но јас мислам сепак си стојам на своето дека той бил македонски. Да. Тази теза, за разлика от управляващите режими, не се променя в учебниците по история от другата страна на границата. Ако има нещо неоспоримо за българските членове на съвместната историческа комисия, сред които професора по най-нова история на Балканите Иван Илчев,
то е, че македонците сменят самосъзнанието си няколко пъти през 20 век. Учебните програми се променят, антибългаризма в тях не. Затова Илчев е скептик София и Скопие да намерят компромис. В Република Северна Македония по време на Първата световна война се обучават по български учебници. След това се обучават по учебниците на кралството на сърби, хървати и словенци и Югославия. След това наново се учи 3 години по български учебници по време на Втората световна война. И след това се минава към постепенното развитие на сегашния тип учебникарска система. В Македония от малки учат, че цар Самуил е основоположник на македонска царска династия, който заедно с тримата си братя Давид, Аарон и Мойсей вдига въстание срещу българската власт през 969 година и създава Македонско царство. Така, често сме говорили тук за митовете, на база на които се изгражда македонската нация след 44-та година. Сашо, ще видим ли конкретни примери, обаче ти тук си донесъл ни учебници. Да, всъщност това са учебниците, които ни бяха предоставени, част от които сме показали във филма. Филма цели да покаже едно основно нещо в процеса по обсъждане с Весето Смилец и с целият екип, който работи по него. Идеята беше да покаже как огромни късове българска история всъщност са превърнати в история, която обслужва националната доктрина в Република Северна Македония, македонизма, и който цели да направи така, че македонци и българи да нямат нищо общо, и който твърди, че те никога не са имали нищо общо. Във филма проследяваме три основни фигури: Гоце Делчев, Елинеско-Преображенското въстание и цар Самуил. Около тях сме се фокусирали. И в тези учебници тезите са ясни. Гоце Делчев, той е български революционер, който се е борил за свободата на Македония. В учебниците пише, че той е македонски революционер, който се е борил за независима Македония. Цар Самуил вече видяхме, че е превърнат в македонски цар, който се е борил, който всъщност е основал средновековната македонска държава, нещо, което е абсолютна лъжа. Той е един от последните владетели на Първото българско царство, както много хора знаят. Това са безспорни факти. Знаем тук България. Да. Идеята на филма е да покаже как образованието формира самосъзнанието на поколения македонци, а това самосъзнание се изгражда тяхното отношение към България. И че всъщност този, който е на власт, определя учебните програми по история. Един от най-големите проблеми в момента с Република Северна Македония е, че те трябва да променят учебните си програми. Но това не става бързо, както професор Матанов ще каже. Професор Матанов, как ще се случи това сега, че да ги обединим, трябва да се пренапишат учебниците по история? Как се пише един учебник по история? Един учебник, вижте сега, по принцип учебника създава някаква национална митология. Въпросът е и тя да не е отдалечена от фактите. Видяхме в откъса, който дадахте от филма, че една госпожа, чието име забрави, всъщност студентка, вероятно. Тя мислила, че еди какво си. Ама то не става с мислене. Историята не се гради върху мислене. Историята се гради върху факти. А фактите са пределно ясни. А тя не се е докосвала до фактите. Това е ясно. Тя мислила, че еди какво си бил македонски цар. Значи, идеята да се пише учебник е първо започва от министерството. Аз предполагам, че и там не е по-различно, макар че механизма не го знам точно. Но тук специално, понеже аз съм ангажиран от доста време, задава се едно задание от министерството. Някои го четат, други не го четат, както беше случая с съжителството. Никой не го беше прочел и не беше видял, че съжителството се отнася към другите етнически общности. Арменци, не знам си къде, не между българи и турци. Обаче средствата за масово осведомяване налагат тази теза. Значи, след това тази задача се спуща на издателствата. Те събират авторски колектив, който пише по зададените теми. Значи, в обема на фактите, в обема на текста, във всичко се следва тази задача на министерството. Следователно, това наистина е държавна политика, както и каза и колегата. Предполагам, че и в Македония така, след като зададат на автора, не че авторите са невинни. Сега видях в един учебник тук Бранко Панов, той е един глашатай на македонизма. Слава Богу, вече в отвъдното. Но неговите наследници са живи, така да се каже. Така че авторите не са невинни, но те следват някаква задача, спусната отгоре. Но Весе, ти като редактор сега на филма, когато и ние сме, да си кажем все пак, никой не е неутрален на тази тема в страната. Ние имаме някакви пристрастия. Сега можем ли да бъдем обвинени в някакви пристрастия? Ние смятаме така, пък те мислят друго. Как?
Не бих казала. Бих отишла обаче към следните изводи. Знанието, отсъствието на знание или манипулирането на знание доведе до сегашната драматична точка, в която се намираме двете държави. И това се дължи, разбира се, и на отсъствието на крачки във времето от страна на политиците. Съвсем наскоро Любчо Георгиевски, когато всички би трябвало и тук да са чували, бивш министър-председател на Македония, който беше остракиран в собственото си общество заради петте точки, които наскоро спомена, за приближаване на позициите между България и Македония. Та той каза, че в момента се намираме точно в онази точка, в която сме изправени пред взаимни големи и дългосрочни загуби и двете държави. И точно подобни учебници, такова крайно, даже бих казала немарливо, вероятно от научна гледна точка, отношение и манипулация, доведаха до сегашното положение. В крайна сметка ние вече имаме 14 години зад гърба си като членове на Европейския съюз, а всички принципи в Европейския съюз се градят върху духовното, нравствено и историческо наследство на народите в тази общност. И непростимо е. Невъзможно е да има такъв един абсурден спор, който е безспорно драматичен. Не напразно два пъти повтарям тази дума, защото исторически погледнато за нас това е много болна тема. Сашо, ти ни носиш учебници тук в студиото. Отворил се на нещо. Нека да го прочетем, за да видим наистина какво учат. Какво пише? Какво ти направи впечатление? Това, което прави впечатление, с което извеса имахме възможност доста да разглеждаме, е представата за България. Общо за това е учебник от югославско време. Идеята на филма беше да покаже какво са учили по югославските учебници, какво са учили по новите учебници. Разровяхме си в българските архиви, какво са учили по времето на българската администрация в Македония 41-4. Общо взето след 44-та, с известни промени, манипулацията на историята си остава най-съща. Основната цел е България да бъде представена като враг, като някой, който, като държава, която винаги се опитва да убеди македонците, че те не са македонци, а са българи. Това е продукт. И професора го обяснява в филма на македонизма, политическа доктрина, създадена от Сърбия, за да раздалечи по Скопие от София. Това е представата за България, Сърбия и Гърция, които след Балканската война буквално си разделят Македония. Тоест тезата е, че, например, Пиренска Македония никога не е принадлежала едва ли не към България, тя е част от Македония, която ние сме заграбили. Сега, това е едно нещо, което не влиза в филма, това е учебник по литература, също от югославско време, нямаше как да влезе във филма. Две неща правят впечатление, че в секцията за писатели македонци, които са писали на друг език, са Никола Вапцаров и Христос Мирински. А те са писали на друг език? Да. Професоре, как да обясним това? Вижте сега. Има ли историческа истина или всеки историк по различен начин може да си толкова неща? Вижте сега, повтарим още веднъж, историята се гради върху факти. Сега, нека ни бъде позволено да отбележа няколко неща. Първото нещо, не могат мен да ме карат да бъда аз диалогичен, като спора между фактите и фалшификацията. Сега, аз ако бъда диалогичен, трябва да се приближа до фалшификацията. Тоест, да стана полуфалшификат, полуфактолог. Не мога да го направя това нещо. Просто не мога да го направя. Второ нещо, вярно, македонизма е сръбска идея, още от Стоян Новакович, от времето до 19 век, но не всички сръбски учени споделят това мнение. Аз бих споменал покойния, той е руско-немец по происход, но е работил в Югославия, Георги Острогорски. Той не приемаш тази теза, не приема и неговият ученик Сържан Периватри, чиято книга беше преведена на български. Самуиловата държава се казва, но той следва фактите. Това е положението. Така че не всички вървят в руслото на учебника. За значението на учебниците, аз поздравям авторите, че се справи точно на този факт. Учебниците насаждат антибългаризма.
Защото, да кажем, тук говорят все професионалисти, но хора, които стават компютърни инженери или нещо друго, за тях първата единствена среща с историята е учебника. Ако там ти се каже, че ти си татарин, ти си турчин, ти си едикъв си, винаги си грабил, винаги си окупирал, ти си фашистски окупатор, ти ще останеш с това впечатление. Проблема е да се признаят фактите, историческите факти. Защо толкова трудно? Проблема е, само още едно изречение, проблема е, че трябва да се откажеш от македонизма. Ако се откажеш от фактите, отказваш се от македонизма. Тоест, увисваш. Увисваш. Това е. Много точно казвам. Искам нещо да подчертая, че Българската национална телевизия, за разлика от другите медии, а и от другите институции, защото тя е институция, във времето много последователно следи тези отношения и в народопсихологически план, и в план обща история, и план междудържавни отношения. И затова има факти и документи, освен в студиото, непрекъснато сме държали този разговор, имаме доста сериозно производство в рубриката В кадър и така приканвам изкушените от темата, а знанието е преди всичко и би трябвало всеки един от нас да го държи в ръцете си и да се стреми към него. В YouTube канала на БНТ са качени тези филми, които са правени. Погледнете ги. Важно е. Да, сега има особен интерес към тази тема. Важно е. Да. Сашо, ти всъщност познаваш и Република Северна Македония, и хората там, и от репортерска гледна точка. Прави впечатление, толкова много хора искат да придобият българско гражданство. Доказват български произход. В този смисъл, как тогава се ражда изобщо този спор? Този разговор? Аз не познавам Македония толкова добре, колкото Весела Смилиц, Коста Филипов и други журналисти от БНТ, но от това, което аз съм видял там, спора се ражда, защото според мен е въпрос на баланс, кое ще наделее в теб, дали идеята за това, кой ти си, а идеята за това, кой ти си научаваш и от учебниците по история, освен от семейната си среда, и възможните придобивки, които биха настъпили в Република Северна Македония след евентуално членство в Европейския съюз. Ако трябва аз да избирам дали да бъда член на Европейския съюз, отказвайки се от идеята за това, кой аз съм, много трудно бих направил такъв избор. Труден избор, да. Докъде ще не доведе тези разговори? Наистина, като човекът познава ситуацията там. Това трябва да го кажат политиците и историците. Бих се измъкнал аз, но това трябва да бъде решено тук и сега. Явно няма възможност да бъде отлагано във времето. То няма да стане бързо, но предполагам. Но нека зрителите си отговорят сами. Къде горят знамена? Аз такова в такъв случай в Европа не помня. Не знам. Горят ги в Близкия изток, в Ливан, не знам си къде. Да. Къде рушат паметници? Къде рушат паметници? За Европейския съюз. За съжаление, антибългарската риторика. Ами, вижте сега, вече ще дойде време, когато те трябва да сложат край на тази пропаганда. Защото това е антипродуктивно. Да кажем само, вече до вечера, от 22 часа, филмът БНТ ще бъде излъчен по БНТ 1, автор Александър Марков, редактор Весела Смилец, оператор Анна Андреева, режисьор Мария Христова. Некопко пускайте този филм. Благодарност към целия екип и към монтажиста Светослав Юруков, който във времето е изкушен от темата. Да, доста. И благодарност към един от нашите герои. Това така или иначе тема с продължение в нашия ефир. Вярвам в това. Да. Добра отправна точка за нашите зрители, да видят и другите филми, които сме подготвили. Сега за още един обаче се стане дума. Най-новия сериал на БНТ, който е на финалната си права. Порталът приключи снимачният етап и монтажа. През април всички очакваме героите в историята, която преминава през времето с таинствен портал. Порталът ще ни пренесе назад във времето с интригуващи герои, неочаквани ситуации и голямо актьорско съзвездие. Вижте. Скоро ще се пренесем във времето. Само с едно завъртане на копчето на култовия ВЕФ. Когато го четях като сценарий, го приех като един интелигентен сериал, който много отива на екрана на БНТ точно. Значи, зрителите, когато го видят, ще се убедят, че той е по-различен от всичко, което сме гледали до сега. Не, че не е имало и големи успехи, разбира се. Но първо той преплита много жанрове. В него има елементи на екшън и криминален трилър,
любов, епохи, история. Страшно много музика, прекрасна музика. С какво искате да се похвалите на този финален етап? На първо място с това, че сме почти готови с монтажа, остава ни постпродукция и най-вече с общото ни чувство за удовлетворение, като гледаме прекрасния актьорски състав. Две думи за тях. Ще е трудно с две думи, защото са много, но Велислав Павлов и Александър Кънев правят изключителен тандем и изнасят на гърба си до голяма степен сериала, но освен тях изключително забележителни роли правят Джулия Бочева, Стефания Кочева от тежката артилерия на българското кино и театър, Татяна Лолова, Мария Стефанова, Мишо Мутафов, Борис Луканов. Много различни и наистина съм сигурен изненадващи превъплъщения имат Свежен Младенов, Радена Вълканова, Дарко Ангелов. По време на снимките имаше ли хората, които така наблюдаваха снимачния процес, имаше ли някакви изненади, докато вие се връщахте във времето? Имаше изненади, имаше шок в един човек. Снимахме на една съседна офисна улица Буная, една бакалия, около която атмосферата беше направена от художницата изключително убедително и за нас, като продуценти, бяхме щастливи от това. Имаше вътре в самата бакалия, стоките естествено бяха като 79-та година, извадени по ценоразпис, с точния ценоразпис, с кремвирши и неговия вид. Отвън обаче беше големия шок, защото ние сменихме средата на улицата, надписите на улиците с автентичните, старите дървени каси за хляб, пластмасовите с тия бутилки с талия, олио от талия, дето имаха. И един таксиджия се прибираше към 11 часа, когато бяхме прибрали всичко, но не светеше вече бялото осветление, а само жълтото от едно време. И на неговите фарове си представим какво видя този човек, защото като направи левия завой, спря и започва да мига. Аз доближих до него, той беше си глътнал език, абсолютно не знаеше на кой свет. Това беше страшно много убедително за нас, че сме се справили добре, поне с атмосферата. Извинете, днес ли беше Левски ЦСКА? Не знам, не се интересувам. Завършваме с една тъжна новина. Почина Клара Маринова, дългогодишен журналист от Българската национална телевизия. Тя бе и депутат от БСП в 7-то Великонародно събрание, в 36-то и 37-то Народно събрание. Поклон пред паметта й. Днес сме впечатлени, уважаеми зрители. Както вече сте информирани, днес на редовен пленум на Централния комитет на Българската комунистическа партия. Какво ще видим сега в 100% будни? Днес Мария е с Павел. Добро утро, здравейте. Добро утро и от нас. Малко по-късно ще разкрием къде е Стефан. Днес сме с Павел Владимиров. Началната ни тема не е само за мъже, макар че ще си говорим за коли. Тя е за всички нас шофьори, тъй като съвсем скоро се очаква да се въведат екостикери. Какво означава това за шофьорите и градската среда? За това ще си говорим с журналистът Борислав Цаков. Стих в жест, емблематични творби от българската литература с жестов превод. За инициативата ще ни разкажат Борис Бъндев и Дани Йончева. За силните и уязвими жени. Това ми е много интересна тема на мен. Ще ни разкаже психологът Милена Ташкова. Ще надникнем и в столичната библиотека, където се открие дигитална лаборатория за тинейджери. Една интересна история също така провокира гения Мартин Скорсезе да направи филм. За това ще си говорим и малко по-късно за предаването. За 200 милиона. Така ли? Аз не знаех. Да. Това е от нас. Съвсем накратко, разбира се, до 11 ще бъдем заедно. Всичко това след новините в 9. До утре, уважаеми зрители, в 5.55 ви очаквам тук.